Да се изправим и да започнем. Слава да бъде на името Ти, Триединни Боже, поклон на святото Ти име, Свята Тройце, един Бог в три лица, Отец, Син и Святия Дух. Благодарим Ти, че си ни дал тая възможност и днешния следобед да се съберем на молитвено събрание, да прославим името Ти, Отче святи и праведни, да си спомним за Твоята смърт, Господи Исусе Христе, на Голгота на кръста за нас грешните и недостойните. Молиме Те, Отче святи и праведни, погледни на нас през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Господ Исус Христос и помилвай ни, ония, които имат нужда от утешение, утеши ги, Господи. Ония, които имат нужда от насърчение, насърчи ги. Ония, които имат нужда от изцерение, изцери ги в името на Исус. Молиме Те, Господи Исусе Христе, за Твоята благодат, защото сме опитали и знаем, че без Тебе нищо не можем да сторим. И затова Те молим да ни дадеш благодат за молитва, благодат за хваление, благодат за говорене и благодат за слушане и най-вече благодат за изпълнение на Твоите заповеди и наредби. Слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти име, Свято Тройце. Молим Ти, Души Святи, да ръководиш това събрание, да парализираш всяка вража сила, всеки нечист дух, който се опитва да смущава това събрание, който се промъква в мисли, в чувства на брати и сестри, който се старае да блокира някой от присъстващите или да отклонява мислите им далеч от Теб. Ние Те молиме, Господи, да ни помогнеш, да ни дадеш, да ни отвориш ума, за да разбираме писанията такива, каквито Ти искаш да ги разбираме. Не желаеме да ставаме книжници и фарисеи, които да се препират върху Словото Ти, но желаем да бъдем внимателни изпълнители на делото, за да може, където и да отидем, където и да сме, като викнем към Тебе, Ти да кажеш «Ето ме» и да изпълниш желанията на сърцата ни. Ти знаеш, че тук има много хора, които са с различни проблеми и нужди, Господи. Молиме Те за тези души, да ги помилваш, да ги благословиш. Ние Те молиме, Господи, за Ваня от Разлог. Господи, преди един месец тази жена дойде и се молихме с мултиплена склероза и тя си отиде жива и здрава и започна работа, но вчера се обади, че болестта отново се е върнала. Не знаеме причината, но Те молим да откриеш коя е причината. Разбираме, че това е демон, който я е парализирал. Ние Те молиме да я развърши, да я освободиш отново и отново. Молиме Те за Йосиф в Израел. Господи, много молитви се пренесеха за този Твой раб. Ние Те молиме да изцериш лявата му ръка и левия крак и той да се изправи и да се прослави името на живия Бог в Израел, Твоя народ. Молиме Те за сестра Боримира, благодариме Ти, че отказаха операцията на панкреаса, но Те молиме, има малко подобрение, но Те молиме за пълно и царени освобождение от всяка болка и страдание. Молиме Те за пълно освобождение и целение от алергия на Кирчо. Молиме Те за Огнян, Русица, Ели, за работа. Молиме Те за Наташа, Господи, необходими са 300 леви, те не могат да ги съберат, за да купат две банки кръв за преливане. Смили се и церия, Господи, от левкемия. Има опасност от левкемия. Ние Те молиме да и цериш и да я възстановиш. Молиме Те за Пламен, за съвършено и царение. Молиме Те за Панталей, за съвършено и царение. Молиме Те за Антония, Господи, съвършено и царение на краката й. Молиме Те за Антуанета, която има рак на белия дроб. Не знаеме причината. Няколко пъти даваш видение и на нея откровение някакво малко дете. Не знаеме какво е това дете. Дали не е лишено от наследство, дали не е повредено по някакъв начин, дай Господи да си спомни, да изповяда греха си, за да бъде изцерена. Молиме Те за Антуанета,
която също има проблеми с кокс артрит. Кокс артрит. Молиме те за Евгения и синовете Румен и Пламен. Господи, ние се радваме за това, че нейният син ти си го водил, Господи, на сън и си го завел по приточния лекар. Първо е видял лекара на сън и после се е стреснал, като е видял, че е същия. И той го успокоил, че няма такава голяма опасност за заболяването му, че с това заболяване хората живеят по 20-30 години, но ние те молиме да изцериш черния му дроб. Молиме ти за Евгения, Господи, освободи от анорекцията. Милост за Кристина, тя сега е при баба и Господи, милост за Кристина, милост за баба и милост за Розали и за Васил. Милост за Неджибе, Господи, цери лявата ръка и краката й. Милост за Николай, Господи, оперирали са му вените, да няма никакво осложнение, а всичко да зарасне и всичко да бъде добре, но му дай спасително покаяние. Молиме те за Любомир. Има сърцевиене, ние те молиме, докосни го и помилвай го. Молиме те също така за Паунка, която бере душа в Горна Оряховица. Смили се за нея, Господи, бъди до леглото й, ако е волята ти, възстанови и церия. Ако я приемеш, разпръсни нечестивите около нея и тя да бъде приета при тебе, Господи, защото си ни обещал, че отиваш да ни приготвиш място. И ако не беше така, щеше да ни кажеш, и аз съм сигурен, че за Паунка ти си приготвил място в небето. Нека бъде Твоята воля. Ние желаем тя да бъде възстановена и церена. Но нека бъде волята ти. Молиме те за брат Христо. Молиме те, Господи, и за всички нас, които сме на това събрани. Мини от глава на глава, от сърце на сърце. Очисти ни, освети ни, помилвай ни. Благослови ни и цари ни, Господи. Утешавай ония, които имат нужда от утешение. Изцерявай ония, които имат нужда от изцерени. Господи, има много наши сестри, които имат проблеми с щитовидната жлеза и ние те молиме всички да ги докоснеш и да ги изцериш. Слава да бъде на името ти. Благодарим ти, Господи. Молиме те за тия, които пътуват по въздуха, които пътуват по море, които пътуват по суша, наши брати, сестри, близки, далечни. Опази ги, живи и здрави. Господи, прости ни, че малко се молихме за Украина и Русия. Ти ни предупреди да се молиме за Украина и Русия, защото Сатана ги изисква. Ние те молиме сега, Господи, присъединяваме се към молитви на всички свети за Украина и Русия. Молиме те, дай мир в Украина, мир в Русия, да не се избиват едни други братя. Господи, смили се! Молиме те за Израел, Господи, ето там са пленили три момченца. Хубави еврейски момчета, ние те молиме, Господи, ти да ги запазиш и да ги върнеш живи и здрави на семейството. Слава да бъде на името ти. Молиме ти за всички твои люди, за всички събрания в този град, в цялата ни страна, където ще се чете Божието Слово, където ще се проповядва това Слово, където ще се извършват богослужения в името на Триединния Бог. Изливай благодата си според обещанието си, че последно време ще изливаш благодата си и силата си на всяка твар. Излей Святия си Дух на това събрание. Придружавай ни, Господи, пред цялото време със страх и трепет да стоим и да си спомним за Твоите мъки, за Твоите страдания и за Твоята смърт на Голгота на кръста. Господи, ние знаем, че освен любов и милост, Ти си много милостив и много жалостив, но си и огън, който пояжда. И затова те молиме, когато пристъпим към Твоята кръв и Твоето тяло, да не ни изгориш, но да ни очистиш, да ни осветиш, да ни, Господи, благословиш, слава да бъде ни. Халилуя! Халилуя! Слава да бъде ни името ти, Господи, слава Тебе! Благодарим и Ти, славим и Ти и Те величаваме, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Ако има някакво откровение,
Значи, за Йосиф пак виждам така една топола. Топола. Ама не мога неясно, че една част от тея горе там почнала да съкне, поисъкнала. Едната част има лица, другата няма. След това почна да изброяваш изцели тази, изцели да, тази, да, изцели да. Тази. Виждам, брат Петре, съдиите, дето там в съдебната зала, има един чук и там е така, един чук и една дъщица отдолу. Виждам чука и чука така поставен до дъщицата. За тия, които ги предлагат за изцелени. Ами, покаяние, защото ударили чука, се чете присъдът. Да пади събранието от нечестиви човеки. Значи появи се един танк, обаче този танк се смали и изчезна. Може би военнолюбивия дух ще изчезне. Но... Ами, не знам военнолюбивия дух ли, или има хора, които идват за да спорят тук с нас, ако искат да направим едно специално събрание и да спориме, да се караме. Кой прав, кой крив. Дискусия, да дискутирам. Али аз знам, че има хора, които не годуват, които не нападат, защото ни... те искат да бъдем точно като тех. Колко пъти повтарят? Господ иска всички човеци да са различни. Запомнете го това. Всички. В Китай са правили опити с палеца на милиони човеци еднакви два палци да намерят и няма. Защо? Защо Бог е направил така да няма еднакви палци. И в една градина не има само лалета. Има и рози, има и дюмбюли, има и други, има и Господ иска различни цветя. И затова пък има различни църкви. На теб ти харесва, тук идва и тук. Ако не ти харесва, намери се на друго место, къде ти харесва. Не може да станем еднакво. Няма да стане. Господ не иска християните да бъдат като лампени шишета еднакви. Не може. Различни сме. Обаче такива, каквито сме различни, иска да се обичаме. И толкова е трудно да се обичаме. А? Трудно. Да се обичаме, като сестри. Апостол Павел казва, като сродници. Ама аз тук много от вас ви виждам като сродници. И аз така си ви обичам като роднини. Като сродници. Роднини сме. Ама роднини сме наистина. Един дух ни сме напоени. Един дух. И кой има да дели? Ми сега панеме една буква и почва да се карам. Нали? Това е така по-нова иначе. Аз така го разбирам. Ти го разбираш така добре. Бог те приема. Онзи го разбира малко по-различно. Бог приема и него. Защо мисли, че него не го приема? Или си мислите, че само мен не обича Господ, а вас не ви обича? Не е така. Той обича всички човеци. Всички, защото са негови. Защото са негови дело на ръцете му. Казвам първо. Ти нали сподели един път един пример, само че не помня името на брата, че сте спорили и ти после си питал Господа, кой от нас е прав? Е прав. И той какво каза Господ? Никой не е прав. Само Бог е прав. Нито ти си прав, нито той е прав. Защото той говореше против кръщението Святия Дух, аз па доказвам, че Исус е казал, че говорят езици и че го има в Библията и че трябва да го вярва. Ама щом се препираме, не сме прави. Не сме прави. Не трябва да се препираме, а трябва да си помагаме. Защото един е стигнал до тука, друг е стигнал по-натам, като тръгнат тука на Витоша да изкачват, един е на Княжево, друг на Белата вода, друг на, там на Златни мостове, а друг чак е стигнал Черни върх. И он е, който аз съм на Черни върх, а вие там сте още в Княжево. Вие те ще стигнат при теб. И те ще стигнат, щом върват по този път. Така. За Паунка. Паунка. Значи Саш... виждам един малък самолет и лита, обаче се обърна наопак и изчезна на някъде в небето. Не знам. Какво се случи? Самолета знаеш какво означава? В небето. Ще си отлети, ама в небето. Значи тя си е вярваща жена и да си отлети, отива в небето. Аз съм имал такива видения или сънища. За съжаление,
Некои не можаха да излетат, катастрофираха, но други отлетяха. Друго, некои, ако има нещо, да се молим и за тебе. А, как? Единият ми бъбрик нещо. Единият бъбрик не работи. Отива. Не, отива се. Работи още. Работи, ама по-малко. Отива, да. Ма нема да го пускаш да отива. Ще се молиме бъбрика да се възстанови, да регенерира. Ние говорихме на Панчо за майка му. Двата бъбрика не работят. Спират. Нищо не помага. И тя вече умира. И се молиме за нея. Господ ти даде едно видение. Един ангел и подава един плод. Тя почва да дъвче и казва, трябва да отида до туалетната. Ама как бе? Ама, това е положение. И лекарите казват, изписват, за нас ти възкръсна. Двата ти бъбрика беха мъртви. И съхнали. Как оживяха? И ние знаеме как. Как оживя дъщерята на Ир, как оживя сина на Найската вдовица, как оживя Лазар от 4 дни в гроба. Как оживя? Лазар е излез вън. И всичко се възстановява. Добре, сестро, се молим и за тебе. Не бой се, само вярвай. Господи, искам си бъбрика. Направи бъбрика да работи. Направи да работи. Аз бех тровен няколко пъти и при това отравяне бъбриците спряха. И аз само чух така в сънък. Не позволява да те включат на хемодиализа. И не позволява. И лека по лека се възстанових и това беше преди 80 и коя година там. Значи преди 30 години. Бъбриците си заработиха както трябва. Така че вярвайте, Господ върши чудеса. И ние ще се молим специално за тебе, за този бъбрик. 570-та песен. Каквото имате да кажете, кажете го на Исус. Всичко кажи на Исуса. Не се притеснявай да му кажеш всичко, което те притеснява. Кажи му, Исусе, такъв е проблема ми, моля ти се, защити ме. И не се обвинявайте, че ви идват такива ли някакви мисли. Идват. Защото лукавия не спи, той търси кого да спъне. Исус е твой баща, сълзи на селевия, не дей, не дей, робта, нивка не забравя той своите сада, нас любов и води към светни небеса. Всичко кажи на Исуса, всичко с любов му кажи. Слънце за теб се изгре и ще изчезнат сълзи. Грижите на лита и макати тежи, но товара тежа не дей отва. Добрият пасти и твоя мил баща с любов те води към светли небеса. Всичко кажи на Исуса, всичко с любов му кажи. Love.
теб все зре. In se zna zim, sprisega pri krsta i nameri pokor, darom toj ti dava, ljubav i mira svoj, grešni te. Погледни на кръста, но с вяра погледни. И погледни на Исуса, още сега погледни. Слънце за теб ще изгре. Пет, осем, ела приспаса нежно той тъкан. Ела приспаса нежно той тъкан. Любов спасение ще ти даде. О, виж телото му покрито с рани, за мене и за тебе той умря. Ела приспаса и не се бави, че времето е кратко и лети. Ела с любов и нежност те зове, и ще те вземе своето небе. Не се отчаивай никога в живота, макар да виждаш пътя към небе. Далече мислите да се бие, а долу чуваш страшното море. Любов поглежда спаса от Голгота и винаги готов е да простре. Едни ръце, които ти проводе, и неговото любещо сърце. И още малко имаш до Голгота. Голгота символ чуден на любов. За тебе още страда и те чака. О, бягай, бягай ти по този покров. Ела приспаса и не се бави, че времето е кратко и лети. Побързай ти сега до небето, и горе ще си винаги възе. Шест, седем. Там не иде на Голгота, да. На Голгота, на Голгота, на кръста, между двамата злодейци, там Христос си те растя.
Там Христос биде раз нам. Ние биде Той тогава. Ние Той ни руга. Зарад мене и за тебе Той кръвта си там проля. Зарад мене и за тебе Той кръвта си там проля. Защото днес имаме малко по-дълго служение. Продължаваме да разглеждаме Светото Евангелие според Евангелист Лука, 10 глава. След това Господ определи други 70, в някои преводи е 72 души, и разпрати ги по двама пред себе си във всеки град и място, където сам той щеше да отиде. И каза им: жетвата е изобилна и работниците малко. Затова молете се на господаря на жетвата да изпрати работници на жетвата. Идете, ето, аз ви пращам, като агнета посред вълци. Не носете ни кесия, ни турба, ни обуща и никого по пътя не поздравявайте. И в която къща влезете, първо казвайте: мир на този дом. И ако бъде там някой разположен към мир, вашия мир ще почива на него, но ако няма, ще се върне на вас. И в същата къща седете, ящите и пиете каквото ви сложат, защото работникът заслужава своята заплата. Не дейте се премества от къща в къща. И като влизате в някой град, ако ви приемат, ящете каквото ви сложат. Изцелявайте болните в него и казвайте им: Божието царство е наближило до вас. И като влезете в някой град, ако не ви приемат, излезте на улиците му и речете: праха, който е полепнал по нозете
от вашия град ви оставаме. Все пак обаче да знаете, че Божието царство е наближило. Казвам ви, по-леко ще бъде наказанието на Содом в оня ден, отколкото на този град. Горко ти, Хоразине, горко ти, Вицаидо, защото ако бяха се извършили в Тир и Сидон великите дела, които се извършиха у вас, отдавна биха се покаяли и седящи в ретище и пепел. Но на Тир и Сидон ще бъде по-леко в страшния съд, отколкото на вас. И ти, Капернауме, до небесата ли ще се издигнеш, до ада ще се смъкнеш. Който слуша вас, мене слуша, и който отвърля вас, мене отвърля. И който отвърля мене, отвърля онзи, който ме е пратил. И 70-те се върнаха с радост и казаха: Господи, в Твоето име бесовете се покоряват на нас. А Той им рече: видях Сатана паднал от небето като светкавица. Ето, давам ви власт да настъпвате на змии, на скорпии и власт на цялата сила на врага. И нищо няма да ви повреди. Обаче не дейте се радва на това, че духовете ви се покоряват, а радвайте се, задето имената ви са написани на небесата. В същия час Исус се зарадва чрез Святия Дух и казва: благодаря ти, Отче Господи, на небето и земята, задето си скрил това от мъдрите и разумните, а си го открил на младенците. Да, Отче, защото така ти се видя угодно. Всичко ми е предадено от отца ми, и освен отец никой не знае кой е синът, и никой не знае кой е отец, освен сина, и онзи, на когото синът би благоволил да го открие. И като се обърна към учениците, рече им насаме: блаженни очите, които виждат това, което вие виждате, защото ви казвам, че много пророци и царе пожелаха да видят това, което вие виждате и не видяха, и да чуят това, което вие чувате и не чуха. И ето някой законник стана и го изпитваше, казвайки: учителю, какво да правя, за да наследя вечен живот? А той му рече: какво е писано в закона, как четеш? А той в отговор каза: да възлюбиш Господа твоя Бог от всичкото си сърце, от всичката си душа, с всичката си сила и с всичкия си ум, и ближния си както себе си. Исус му рече: право си отговорил, това стори ще живееш. Но той, понеже искаше да оправдае себе си, рече на Исус: а кой е моя ближен? В отговор Исус каза: някой си човек излизаше от Йерусалим в Ерихон и налетя на разбойници, които го съблякоха и нараниха, и отидоха си, като го оставиха полумъртъв. А случайно някой си свещеник слизаше по оня път и като го видя, замина си по отсрещната страна. Също един левит, като стигна до това място и го видя, замина си на отсрещната страна. Но един самарянин, като пътуваше, дойде на мястото, където беше той, и като го видя, смили се. Приближи се, да превърза раните му, като изливаше на тях масло и вино. После го качи на собственото си добиче, закараха в една гостилница и се погрижи за него. И на другия ден извади 2 динара и ги даде на гостилничара и рече: погрижи се за него и каквото повече похарчиш, на връщане ще ти заплатя. Кой от тия трима ти се вижда да се е показал ближен на попадналия сред разбойниците? Той рече: оня, който му показа милост. Исус му каза: иди и ти прави така. И като вървяха по пътя, той влезе в едно село, и някоя си жена на име Марта го прие у дома си. Тя имаше сестра на име Мария, която седна при нозете на Господа и слушаше Словото му. А Марта, като се залисваше с много шетане, пристъпи и рече: Господи, не те ли грижа, че сестра ми ме остави сама да шетам? Кажи да ми помогне. Но Господ отговори в отговор и рече: Марто, Марто, ти се грижиш и безпокоиш за много неща,
но едно е потребно. И Мария избра добрият дял, който не ще се отнеме от нея. Амин. Така, може да седне. Ние знаме от предните глави, че Исус изпрати 12-те, те се върнаха и ето сега изпрати 70 души, в някои преводи са 72, защото знаем, че от Стария Завет 70 души слезна Святия Дух, които беха помощници на Мойсей. Обаче още двама Святия Дух ги намери там, като беха на колата. Исус навин дойде и каза: забрани им оче, защото те там пророкуват на колата. Какво каза Мойсей? Желал бих всички израелтяни да са господни пророци. Желал бих всички българи да са Христови ученици. Амин. До един. Амин. Да станат Христови ученици. Дали са 70-72. И какво им каза? Не носете какво? Торба, кесия. А в друг превод казва и в пояс не слагайте. Даром сте получили, даром давайте. И ние тук имахме спорове за тия треби, нали, там за требите, които се плащат 30 лева за една молитва, 10 лева за 40, какви бяха там литургии. Не може да се бъркаме там на православните, както искат, но тук Исус казва да не слагат в кесия, в торба и в пояс. Даром сте получили, даром давайте. Каквото ви сложат на трапезата, ящете, пиете без предубеждение, защото заслужава работника прехраната си. Не отивайте от къща в къща, но разпитайте кой е достоен и там влизайте. И там стойте. И там стойте. Но в който дом влезнете, казвайте: мир на този дом. Ние обаче не го правим. От време на време някой дойде в моя дом и казва: мир на този дом. И аз се радвам. Казвам и Божия дух, и Божия мир да бъде с твоя дух. И така, знаеме такива домове, където няма мир и там е страшна работа. Страшно е там. Е, сестра Розалия ще ви кажа. Има други домове. Не живе. Има ли от рода на не живе? Страшна работа. Където няма мир. Нейният дом няма мир. Затова е толкова важно. Ние не годуваме от Бога тия комунисти, откъде ни ги даде Господ тук, да ни мъчат, да ни дават вероучение. Ама 70 години България не е имала война. Вместо да роптаеме, защо не благодариме? Господи, благодариме ти, 70 години България не има война. Нема война, знаете какво е война? Аз бех дете. На 10 години сигурно съм бил. Имах трима приятели. Бехме приятели, заедно играхме там на село на Герена и дойде съобщение. Баща им убит. Знаете ли какви писъци бе? Аз съм ги запомнил, дете. Тия дечица докараха баща им в железен ковчег и не дадаха да се отвори ковчега. А те пищат, майка им пищи, от фронта ги докараха. И после, айде още един, айде още един. Това е войната. И ние се молиме сега за Украина и Русия. И чуваме, 20 души загинали. И 20, бройки, само нали, 20. Ама на тия 20 семейства, какво име на тия 20 семейства в домовете им е закаран убит младеж? Да го отгледаш, да го да се грижи за него. Майките знаят какво значи. И затова трябва да казваме, когато влизаме, мир на този дом. Да се научи мир на този град. В 2001 година ме поканиха във Франция, една българка там беше се разболела от рак, отидах заради нея. Панчо ми, Панталей ми плати разноските. Дадаха ми амбона и аз казах: мир на тая църква, мир на Лион, мир на Франция, мир на София и мир на България. Но този мир не само трябва да говорим, а трябва да го посадим мира.
и да се грижим за Него, да го посадим в сърцата си и да се грижим за мира в нашите сърца. Да не се... Дявола винаги се стара да ни изкара от равновесие, заради некоя хула, заради нещо, заради неправда, и ние сме готови да кипнем и да оправяме света. Пазете мира си в душите си. Трябва да го посадим този мир в душите си. Да го посадим в домовете и да го поливаме и да се грижиме за този мир. И тук някой питаше как да се грижи мира в дома. Ами бъдете нежни един към друг. Българите, мъжете сме много груби. Това е истината, си забелязват. Защото се счита в България, че ако един мъж е нежен към съпругата си, той е женски мъж. А то не е вярно. Какво казва Словото? Мъжът така да обича жената, както Исус обича църквата. И така да се грижи съпругата си, както Исус се грижи за църквата. Така да се грижи. А жената пък да му се покорява. Нали? Обърнете, опитайте. Нали? Ние сме свидетели на такива случаи, когато си идвали. Абе, не мога да се разбере, моя мъж ни се води, ни се кара. Добре, викам, когато ти мисли, че му е грешно мнението, изпълни го да видим какво ще става. И тя ме слуша и го изпълва. И после вика, знаеш какво става? Ами Господ направи неговото мнение верно и правилно. Бог променя нещата, когато се покорявате. Не, аз знам. Аз повече знам от теб. Нищо, че знаеш, въпреки това, църквата не може да каже на Исус. Исусе, съжалявам, аз знам повече от теб. Може ли да каже църквата? Ами не може да каже. Кой може да промени Божието Слово? Слушам, някои говорят така. Ами има един, който може. Кой? Ми Бог. Бог може да промени. Бог даде на обещание на Илии. До дълбока старост твоето потомство ще бъдат благословени до дълбока старост. Сега обаче няма да бъде така. Ще умирате в средна възраст. Защо? Защото Бог го казва. И да, променете на Бога решение. Не може. Той е мир, трябва да царува и да се грижиме да бъде и в църквите. Не да се ежиме едни срещу други, не да се клепеме и да се клеветиме и да се подозираме. Той е доносник, кой е доносник, то, че има доносници, има то. Няма какво да се лъжеме. Ама не се плашете от тях. Ама не се плашете. Румен, майор Румен Николов, сега казва, че бил генерал. На мене ми казва, абе, тука на опашка се реда да доносничат против тебе. Обаче един пише едно, а другия вика точно обратното. И аз не мога да разбера кое ще има. И какво като писаха? И какво като доносничаха? И какво? Нищо. Нищо. Къде са доносниците? Некои от тях ги нема. Не бойте се, нищо не може да направи лукавия, ако Господ ви е пратил. Защо? Той поема отговорността. Той поема отговорността. Господ ме прати пред един капитан от контрразузнаването, Рангел Величко, да му кажа, покай се, защото си извършил две убийства и ако не се покаеш, умреш от инфаркт. Развилня се, настройка срещу мене. Владимиров каза, имаме много начини да те ликвидираме, ще те пратим 5 години в затвор, не знам какво ще стане, нищо няма да стане, защото Бог е казал и той поема защитата. Човека си отиде и умря. Явно не се е покаял. Отиваш и казваш и не се плашиш. Пак и да ме убиете, какво ще стане? Какво? Какво ще стане? Отивам при моя Господ. Той ми е приготвил място. И сънувах един сън, че ми показа една много голема къща, един много голем салон и вика, този салон е за твоите роднини. Приготвил е място за роднините ми, за братовчедите ми, там за роднините. Аз съм ги написал всички роднини на един списък. Имам 115 втори братовчеди и 31 братовчеди. 115 втори братовчеди. И се моля там да бъдат при Него, при Исус. Там да бъдат. Молете се вие за вашите роднини. Казвам ви го,
Христа Исуса говоря истината. Почнем ли да се молим за роднините, за близки, за роднини, веднага усещам помазание, че идва от... И вие също почвате да викате Алилуя. Защо викате Алилуя? Ами защото ви посещава Господ. Какво иска Господ? Да се молим за роднините. Да се молиме, да викаме. Може да не ни слушат, може да ни говорят. Абе, не ми говори, пари ми дай. Не, не ми дава къл. Нали, некои казват, ако имаш къл, си имаш и пари. Нали, но нашата цел не са парите. Ние вчера говорихме ли онзи ден за това, че се проповядва масово по сега по църквите евангелските, че християните трябва да бъдат милионери, да бъдат като Авраам. Да, съгласен съм, че трябва да бъдат богати. Обаче аз на тия проповедници пак казвам, напишете на вратите си и на колите си. По-лесно е Камила да влезне през иглени уши, да мине през иглени уши, отколкото богаташ да влезе в небеското царство. Под богаташ разбирайте такъв, който се затрупа с богатства и само мисли за пари, и само мисли за богатства, защото мисля, че английска пословица казва: всяко голямо богатство е свързано с поне едно голямо престъпление. Поне едно. Затова нека да не ви бъде целта богатството. Верно, Бог благослови Авраам, благослови Исаак, благослови Йосиф, благослови всички ония патриарци. И той нас не е благословил и не ни оставил гладни и жадни. И така, укорява по-натам Исус тия градове, в които той извърши много чудеса. Капернаум. Знаете, Капернаум беше града, където Господ изцери тъщата на апостол Петър. Там беха рибарите. Йоан, Андрей, Петър. И така, там Господ извърши много чудеса. Обаче Капернаум не се покая. Въпреки чудеса. И ние сме свидетели как Господ върши чудеса, но хората, които виждат тия чудеса, почват да си ги обясняват по някакъв, нали, физически начин, че, нали, нещо станало, че не знам какво било. И трудно е да повярват. Но ние не отричаме чудесата, а казваме, че чудесата укрепват вярата ни. И ние се радваме, когато Господ върши чудеса, и затова обичаме да пееме тая песен. Върши Бог чудеса и сега, и сега. Бог върши чудеса и сега. И сега върши чудеса. Горко ти, Капернауме, горко ти, Вицайдо. Какво да кажем? Горко ти, София, защото в София също се извършиха много чудеса. Знаете, по времето на Питър Юнгрен тук беха ставали чудеса на изцерения. Качвам се във влака за долу към Арци, сядам там, тогава имаше купета до един офицер, той си отваря това куфарчето, вади си Библията и почва да чете. И аз го питам: извинавайте, разбирате ли това, което четете? Той се обърна и трети път ми задава този въпрос. Викам, този въпрос го е задал Филип на Скопеца. Разбирате ли? Вярвате ли, Боже? Вярвам. Не вярвах, но отидах на площада. Моята тъща вика: ти ме заведи, остави ме там, па ти ходи къде искаш. И аз я закарах, заведах я там и отида в градинката срещу Народния театър. И там имаше едно момче на количка. Личеше, че е слабо, сгърчено, болно. И когато той я вика, почна да се моли, това дете се надигна от количката. Изправи се, отначало вървеше така, като че ли не знае как се ходи. Обаче постепенно почна да ходи и почна да тича там около мен и аз си панах за главата. Викам, ама моята баба изглежда е по-проста от мене, ама тя вярва, аз съм офицер, ама какъв. И вземах Библията и викам: дай да видя какво пише в тая Библия. Дай да видя.
Чуйте, брате българи, вземете Библията и вижте какво пише в тая Библия. Вижте там какво пише. Един учител по английски език беше казал: ако човек е прочел цели библиотеки от книги, но не е прочел Библията, той ще си отиде от този свят като жалък невежа. Жалък невежа е оня човек, който не е прочел Библията. Вземи, прочети и виж какво пише там в това Слово Божие. Който приема вас, мене приема. Който приема мене, приема онзи, който ме е пратил. Казах ви за Франция. Когато започнах да им говоря за мира така, че трябва да го насадиме и да се грижиме това клонче на мира да порасне, маслино клонче, брат Жак каза: слез, ела тука при мене. Прегърна ме и казва: сестро, кажи какво видение имаш. И тя става и казва: видах във видение. Молихме се за някакъв българин и видах във видение, че той говори на Авона и долетя един гълъб и носише едно маслинено клонче. Но това клонче имаше коренчета. Клончето беше с коренчета. И аз като почнах да говоря, че трябва да го насадим, и той ме прегърни и казва: знаеш ли защо се молихме за тебе? Защото дойде едно писмо, в което пишеше: Петър Велев е лъже пророк и лъже учител. И ние казваме: Господи, дайте да откри ни какъв е той лъже пророк и лъже учител. В Стария Завет лъже пророците и лъже учителите са ги убивали с камъни. Фарисеите точно това са искали да докажат, че Исус е точно такъв лъже учител, за да може да го обвиняват, нали, и да го унищожат. И ме прегърна брат Жак, покани ни с брат Пламен, му ходихме у дома, молихме се за него, за жена му, за сина му, за снахата му, която беше американка. Си спомня. Помниш ли? Да. Разбирате ли, че не става по този начин, господа доносници и предатели? Когато Господ иска да те пази и да се, той има начин да те защити. Той има начин да те защити. Той знае как. Ето така мен ме защити. А те са ви: не го слушайте, той е лъже пророк. И като ме поведоха от църква на църква, нали, и вече говорехме, някакво село ме води до едно езеро там, Ва, с Ва беше нещо. Не си спомнеш. Същите болести като тук. Абсолютно диабети, какви беха тия? Ама също като в България. И като се върнах, аз казах: какво видех? Ами видех, че там болестите са същи като тук, и брат Димитър. Ами защото грехът е същия. Грехът е същия, какъвто е Франция, така, такъв и България. Идете, и като отидахме, като се покориме и отидеме, виждаме делата, които Господ върши. Дойде едно момиче, показа си краката, черни. Зора. От Алжир. Зора. Утре е на операция. Ще режат краката. Като на Николай ще му режат краката. Там са го оперирали. Само отрезали, но му режат двери. Помолихме се, на другия ден идва там, изкача в коридора и ние нищо не разбираме. С Пламен тя нещо говори на арабски и подскача. Обаче доведе там един арабин, който знае френски, показва си краката, лекарите казали: отлага се операцията, пулсират вените. Вените пулсират, няма да има операция. Отива от църквата, скача там и казва: двама българи се молиха за мене, ето Господ ме изцели. Пастира казал: няма да даваш, няма да прославаш тия българи. Тук 80 българи унищожиха авторитета на България. Половината са по затворите. Не ги хвали тия българи. Неговата тъща се разболя от рак на белия дроб. Той отиде в
командировка, мисля, беше ли в Италия. Заведаха ни при тъщата. Жената е лекарка по професия. Андре. Нали Андре беше? А тя се радва. Ще отида при Исус. Ама лицето е ликува. А мъже плаче. Ой, той е доктор и той е лекар. Ревейте. Ето бе, аз умирам. Гле го тоя реве. Той отиде натам към мъгъла. Една бутилка кислород с две такива тук да диша кислород. Направихме отричане по мирния договор. Тя е лекарка. Това. Помолихме се. В среда отивам на църква, дават ми амвона. Но преди да ми дадат амвона, ми правиха 15 минути реклама. Аз не знам на френски какво говорят. Нещо ми правят реклама. Петър Велев, дошъл от България, това не знам какво. Дадаха ми думата и аз казвам. Аз не съм изцерил човек от Хрема и цялата църква. Ха-ха-ха-ха. И Данчето ви, 15 минути ти правим реклама и ти си аз всичко срина. Ама не съм сринал, бе, това е истината, бе, брата и сестри. Ма кой от вас може да каже, че е изцерил Бог, че некой човек е изцерил човек болен от рак? Как ще го изцериш болен от рак? Ма там има образование, ти обра, как ги изцери, как ги махна? Верно, тук Исус казва, изцерявайте болните. Ама как? Чрез Святия Дух. Той изцерява. Не ние. Ние се молим. И като започнах да говоря, така гледам по... Оп! Андре там на първия ред. Ама какво правиш тук? Развитието на болестта спря и аз започна моето изцерение. 2001 година. Рак на белия дроб. Обадих се на Валя. Абе, та Андре жива. Жива и здрава идва на църква. Кой го направи? Господ. Господ го прави. Не ние. Изцерявайте болните. Ние ли ги изцеряваме? Но трябва да казваме мир на този дом. Мир на тая църква. Мир. Разберете го. Това мир е толкова важен. И като се върнаха 70-те, с радост казаха, Господи, в Твоето име бесовете се покоряват нам. В Твоето име бесовете се покоряват нам. И аз съм свидетел, че се покоряват. Реагират, негодуват, лъжат, но в крайна сметка се покоряват. Нема го брат Томи. Той идва обикновено в събота. Отиваме в Шумен. Един от пастирите казва, брат Петре, събрахме се около Иван. Иван болен от обладан. Легион в него. И започнахме да се молим. Събрахме се от всички деноминации пастирите. И казвам, Сатана, напусни тялото на Иван, а духа отговаря от Иван. Добре, ще напусна, но ще влезна във вас. И ние вика се оплашихме и спрехме. Ама как ще влезне във вас, бе? Как ще влезне във вас? Събират се да се молят за един обладан в Нови хан. Сатана, излез от този човек. Ще излезна, ама ще влезна в теб. И вика, и там брат... Той е Златан. И се смее брат Златан и вика, и това вика, герой си седна на място. Ама викам, брат Златан е излъгал ви, бе, как ще влезне във вас, бе? Ма как ще влезне във вас? Кои сте вие, бе? Вие кои сте? Слуги на Сатаната ли сте, че да влезне във вас? Ами его ние ги излъгал и вас ми излъгал. И той Иван дойде дома. Ти ли ще ме гониш, бе? Ти знаеш ли, че тия, които са в мене, тия, които са в тебе, са от нашите? Викам, така ли? Сега ще видим и кои са нашите и кои са вашите. Нашите са Отец, Син и Святия Дух. В името на моя небесен Отец. И той, вау, не ме мъчи. Разреши ми да отида и да влезна в един кой си пастир.
Не може да влезе в този път. Защо? Защото той е християнин. Беше християнин. Беше. Той беше спечелил царство. Но стана предател и всичко загуби. Сега аз мога да влеза в него. Ако ми разреши, не ти разрешавам. Събрахме се в Емил Марко. Иван дойде. Докато говорехме, изведнъж той се разбихре нещо, пиво из вратата, излезна жена му и какво да правя? Той тук ще дойде. Дойде, ела тук на първия ред. Седна на първия ред. Как ти е името? Легион ми е името. Усетих, нали, помазание, такава сила зад мене, се е някаква грамадна сила зад мен. Легион в името на Исус излез. Повдигна се във въздуха и седна. Спокойно. Брати и сестри, вие не знаете какво страшно нещо е да те мъчат бесовете. Получих писмо от пастира му, брат Петре, Иван е добре, благодариме на Бога и така нататък. Покоряват ли се? Покоряват се, ама опитват се да лъжат. Ще влезна във. Малко да допълнем. В момента, когато го дойдем в мен, той агресивен говори, къде ще отидам, пътъл е, няма да отидам, няма да излизам. Няма да излизам. Ето, той противи се. Той се противи, ама няма да излизам. Ще излезнеш. Ще излезнеш. Мразяте, тук Димитър. Мразяте. Знам, че ме мразиш, не Димитър. После ми го питам, Димитър, ти мразиш? Ма как ще мраза, бе? Какво говориш? Мрази ми то, който е в него. Мразяте. И Димчо го мрази. Мразиш ни, ама трябва да излезеш. Вън. Покоряват ли се? Исус Христос вчера, днес и вовеки. Същия ли е? Същия. Ми същия. Същия. И не един, не и два. Са случаите. Да не говорим за Петромир, той па лично сатана да му се яви. Лично сатана. И си съсипа живота. И си играят с огъня младежите, когато участват на спиритични сеанси и така нататък. И така, по-натам, Исус се зарадва. Аз съм слушал проповеди, в които се казва, Исус никога не се е радвал. Той само е плакал. Ема не е верно сега. Не съм съгласен. Ето тук, вижте какво пише. В същия час Исус се зарадва чрез Святия Дух и казва: Благодаря ти, Отче, Господи, на небето и земята, за дето си скрил това от мъдрите и разумните и си го открил на младенците. Зарадва се. Да, Отче, защото така ти се видя угодно. И по-надолу, всичко ми е предадено от отца ми и освен отец, никой не знае кой е сина и никой не знае кой е отец, освен сина и онзи, на когото сина би благоволил да открие. Затова всички вие, които познавате кой е отец и знаете кой е сина, блажени сте, защото не ви го е открил плът и кръв. Не са ви го открили богослови, законници, учители по вероучение. Аз би го открил Божия дух, кой е сина и кой е отец. Вие сте привлечени един по един, Господ ви е привлечал и мен не е привлекал да познаеме кой е отец, да познаеме кой е сина. Но това не значи, че не трябва да се учи Божието слово, защото знаете какво е писано там, че откъде идва вярата? От чудесата ли? Не. От слушане. И блажени са ония, които слушат Божието Слово и го вършат. Дойдоха и му каза, братята ти, майка ти, дошли са тук, търсите. Кои са моите братя и моя майка и моя сестра? Ония, които слушат Словото Божие и го пазят, и го вършат, и го вършат. Но там имаше един законник, който реши да изпита Исус, той знаеше закона и реши да изпита, за да може да го укорява нещо, учителю, какво да правя, за да следя вечен живот. А той му рече, какво е писано в закона, как четеш? А той в отговор каза, цитира,
Второзаконие 6 глава или Левит 19 глава. Да възлюбиш Господа твоя Бог от всичкото си сърце, от всичката си душа, с всичката си сила и с всичкия си ум и ближния както себе си. И Исус му рече, право си отговорил, това прави и ще се спасиш. Но тук пише, но той за да се оправдае. Защо да се оправдае? Нали го е изпълнил? Нали го цитира? Но той за да се оправдае, попита, кой е моя ближен? Защо да се оправдае? Защото фарисеите са считали, че техни ближни са само от тяхната секта, там от фарисейската секта. Садокеите са считали, че само садокеите, техните, значи там, са техни ближни. Евреите са считали, че само ближни са само евреите. Само евреите. Даже там, когато казва на тая жена, дъщеря и се мъчеше от бяс, не е редно да вземеме хляба от децата и да го дадеме на кученцата, тя какво отговори? Да, Господи, но и кученцата се хранят от хлеба, от трохите, които падат от трапезата на децата. Какво значи? Защо това го казва? Защото евреите са считали останалите народи за кучета, наричат ги псета, кучета, свине и така нататък. За съжаление, още има някои евреи, които наричат останалите народи гей и гой, но то е близко до гей, гой, нали? Което означава прасе. Още има такива, които така ги наричат. За съжаление. И затова Исус даде една притча с един самарянин, когато те считаха за големи грешници, за езичници. Защото наистина самаряните са се измешали с езичниците, Израел се отдели, Самария стана на Израел столица, отдръпнаха се по времето на Йеровоам, на Ахав и на другите царе. И наистина е имало много езически ритуали там. Както днес има много езически неща в православната църква. Тя не го прави православната църква, разбирайте ме правилно. Но там в православната църква се подвизават окултисти, дановисти, какви ли не такива астролози, гадатели, врачки. А и аз съм свидетел как някои митрополити рекламираха Ванга, като считат, че тя била светица. И каква светица е Ванга? Така и там са се промъквали езически обичаи и традиции. Обаче Исус взима за пример един самарянин, добрия самарянин. Не казва, един юдей направи това и това. И един човек, който пътуваше от Йерусалим за Ерихон, налете на разбойници. И тия разбойници го набиха, ограбиха, съблекоха му дрехите и така наранен, той лежеше на пътя. И мина един свещеник. И като го видя, отиде на другата страна на пътя. Може би свещеника си казал, брей, какви лоши хора има на този свет, бе. Как са го били този човек, па са го и обрали, па са го оставили така на улицата, но мина на другата страна и си замина. След малко идва един левитин, служител в храма. Видя го и той мина на отсрещната страна и го замина. И след това дойде един самарянин. Самарянин, вие знаете колко пъти евреите го наричаха Исус самарянин. Ти си самарянин, имаш бяс и така нататък, за да го обвинява. И този самарянин, като го виде, смили се за човека, взема масло и вино, проми му раните, намаза му раните с масло, да му облегчи страданието, качи го на добичето си и той вървеше пеш. А качи болния на добичето. Закара го до една гостилница, отново го служи там в гостилницата, сигурно пак го е превързал и каза на гостилничара, ето ти 2 динария, като се върна, ако нещо си похарчил повече за този човек, аз ще ти доплатя. И си отиде.
Кой мислиш, че от тия тримата е ближен на изпадналия в беда? Ами, мисля, учителю, че той е, който му показа милост. Иди и ти прави така. Аз обаче трябва да ви кажа, че слушах една проповед, в която беше казано. Никой не може да бъде добър самарянин. Добър самарянин е само Исус. Така ли е? Вие ми кажете. Добър самарянин е само Исус. Ама Исус какво му казва тук? Иди и ти прави така. И ти прави така. За съжаление, аз не съм такъв. Защото искам да изповядам един случай, който се случи с мене в Кайро. Трябваше нещо да ремонтираме там една колата на Мерцедеса на търговския представител и той ми каза, иди до пирамидите, се разходи да я пробваш. Пирамидите са на 25 км от центъра на Кайро. Там има един квартал за Малек, който е само за такива дипломатическите мисии, посолства и така нататък, търговски представителства. И аз отидах, разходих се, върви колата и навръщане точно пред френското посолство, колата чух, чух, чух и спря. Отдигнах капака, гледам от тук, гледам от там. Едно дете, толкова, може би на 6-7 години, дойде наднича, там едва наднича, вика Ена, Ена. Така научих какво значи на арабски Ена. Тука, тука. Викам, бега от тука, бе, Ена. Не ми се пречки. Той върти, върти, пак дойде, пак сочи дълкото и вика Ена. Дикнах дълкото и наистина там сложена една ламарина, защото казва се този вятър Хамсин. Хамса е 50 на арабски. И духа 50 дни от пустинята. И там има, нали, сега има такива модерни прозорци, но там оттикат и въпреки това, като седнаш да ядеш едни много финен пясък, го чувстваш вече в храната. И хората се пазат от този хамсин, който влиза навсякъде и се сложи да е една ламаринка върху делкото, но тя се изместила. Допира се до чукчето и на ковалнята. Брат Христо ще каже какво означава това. Той е преподавател по автомото. И акумулатора изтощен. И не мога да мръдна. Това дете изчезна и след малко пак тича, а след него идва един мъж и носи един акумулатор и два кабеля. Запалихме колата, аз бъркам да им дам. Те вика, не, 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 питам момчето. Месия, там наричат месии християните. Месия, но мюсюлман. Не е християнин, мюсюлман. Как постъпи? Като добрия самарянин. Но Господ ми припомни. Вчерашния ден аз минавах по същия тротуар и видях там един човек паднал по очите си. Така бе, лежеше паднал по очите си. Минах покрай него. И по същия начин, като книжника, като свещеника и левитина, минах и си заминах. Минах и си заминах. И сега, като го казвам този пример, ми се обаждат по телефона и казва, ей, нема да даваш примери с арабите. Нема да даваш. Ама това е... Тия араби как постъпиха? Ми като добрия самарянин. Нема да даваш, ще давам пример. И мога да ми забраните. Една зима бех в Родопите, карах един зил работилница и този зил на вело преспи и аз вместо по шосето се забих в една нива, забунтувах там и потънах. По едно време има два мъже, носат едни талпи, толкова широки. Служиха ги под колелетата на заден ход, напред и излезнах аз, стъпих на шосето. Благодаря ви, искам да плащам те. Не, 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 не. Господ, за Господ го прави. Не. И докато ние се оправяме, един от тех носи един котел с топло мляко. Вика, вие сте измръзнали да пинете по
една чаша мляко. Викам, християни ли? Не, мюсюлмани сме. Ние сме българи мюсюлмани. Е, те как постъпиха? Като добрия самарян. И когато казвам тия примери, до вечера пак ще ми сувал. Нема да даваш примери с мюсюлмани. Ами, какво да правя? Покажете ми едни примери на християни, където некой е паднал и некой християнин отиде, дигнал го и го е занесъл в болницата и е направил така, че го е, че го е, нали, му е помогнал. И сега един пример. Бехме в Конгрешанската църква, вечерта излизаме рано-рано, младежи, повечето младежи, вървиме и точно срещу църквата Света Неделя, там на трамвайната линия се плеснал един човек и лежи. И кой как мине, е, тоя пияница, до тук е стикнал горкия. И имаше едно момиче там, тя беше такава, ако не, шерка ми, аптекарка. И аз съм най-отзад първа, там и тя дойде при мен и вика, брат Петре, ама този човек ще го отминем ли? Ами той е паднал като оня в добрия самарянин. Притчата за... Цялата група минаха покрай него и каза, пияница, напил се и така нататък. А и аз ще е да го отмина. Но тя ме спре. Ами дай да видиме, може да, може да е препаднал, може да лошо да му е станал. И аз го вдигам и викам, какво става? На пет бири ли си, на колко? Вика, не съм пиян, бе, лошо ми стана. Стана ми лошо и препаднах. Панахме го, дигнахме го, сложихме го така има. По край тротуара, там е изградено от дясната страна, като отивате надолу, към Витушка. Седна и какво стана? Ми не знам, вика, лошо ми стана и паднах тук и препаднах. Не съм пил. Ма ние го преценихме, че той е пияница и той не е от нашите. Той не е от нашите. Как ще му помагаме ние? И тоя самаранина не беше от фарисеите, не беше от юдеите. На кого да помагаме? На кого? На оне, който е в нужда. Отидахме на екскурзия от София, отиваме в Перник. И там трябва да минем през една, беше оградена там една ограда, и ни водеше един брат, Царство Небесно, той си замина. И аз и Христо Гласев сме панали така, телтай сме отворили и хората минават от там, нали, пътеката. И той дойде при нас и ми, а бе тие другите не са от нашите, бе. Остави ги. Ма нищо, бе, нека и те да минат, бе. Какво толкова ще направим на, на тия дето не са от нашите, нещо добро да им направим. А бе, остави ги, ние тук няма да седим цял ден да им помагам. Запомнил съм го. Това не са от нашите. Какво значи от нашите? Кои са нашите и кои са вашите? Кои са нашите? Кои са? Отец, Син и Святия Дух и всички Негови. Всички! Православни, католици, баптисти, методисти, одил си при бабе. Колкото съм одил? Ами ти си влезнал. Едни сестри, вие научихте ли? Петър Велев отпаднал от вярата. Защо бе? Ама вика, влезала е в Света София в църквата. Ау! Ао, той е влезнал в Света София. От нашите. Може и така, кажи, Панчо. Имам три примера за българи, които не знам дали са християни, но бяха помогнали на трима души, двамата от които бяха пияни. Другия беше му станало лошо, но и в трите случая дойде линейка и ги де. Така че има... Не знам дали бяха християни и млади момчета и по-възрастни жени, така че има и добри хора. А, извинявай, панче. Не постъпиха като самаряни. Не, не, не сме всички лоши. Аз обаче, ги видях. Обажда се по телефона Кръстю и казва, свърши ми бензина на границата в Унгария. И, ама там дълга опашка и пред нас българи им казвам, свърши ми бензина, моля ви се, пуснете ме да мина, ще отида в, нали, в Югославия, в Сърбия и ще ви чакам, ще ви пусна да минете пред мен. Не може. Отивам при другия. Не може.
Абе, хора, ще ми свърши бензин. Еми, като ти свършиш, ще буташ. Ще буташ. Его, това наши братя българи. Като ти свършиш, ще буташ. Правили са ми добро, но един ден пътуваме, нали, аз карам колата, баща ми е до мене, ама като водопад тече вода и аз само гледам осовата линия. И карам полека по осовата линия и там до поделението той вика, спре, и аз спре. Не видя ли? Какво да видя? От дясната страна имаше катастрофирани хора, не ги видях. Задължен си да видиш. Задължен си. Той, който е водач на моторно превозно, трябва да гледа и наляво, и надесно, и да вижда всичко. Не само да гледаш осовата линия там. Задължен си. Давай назад. Връщаме се назад. Треперат. Мъж, жена и едно дете, един зас, там се обърнал на горско лад и те така. Треперат, а то вали отгоре, е така. Баща ми застана на шосето и дига ръка, никой не спира. Пиво замина, никой не спира. И той застана на средата на осовата линия и застана така и те почнаха да спират. Виж колко са добри моите братя българи. И викат, абе спрете бе, тук да се обърна на кола, дайте да им помогнем бе, какви хора сте бе? Какви хора сте? И те слезнаха, ами да не се намократ. Хванаха, като събрахме повече хора. Раз, два, хоп! Зазвана кола. Те треперат горките, влизайте вътре, влезнаха, я пробвай дали ще запали, запали. Запали и си заминаха по път. И баща ми почна да ми разказва, знаеш ли какво беше на времето? Знаеш ли какво значи думата колега при шофьорите? Колега, имаш ли проблем? Спряла ли е кола, нека да я спираш и ти? Имаш ли проблем? Мога ли да ти помогна? Така беше! Е, сега не може на всеки спрял да спира, бе. Ама променихме се, не сме същите. Защо? Защото българския народ не чете притчата за добрия самарянин. Не я чете, а и не я изпълнява. Не я изпълнява, не го интересува. Брат Томи, отидаха една група, в която беше революцията там в Унгария, в Букурещ, и закараха храни, закараха дрехи и там българи ги посрещнали и ги питали. Ама защо ги карате бе? Каква ви е далаверата на вас? Ма нема далавера бе, докарали сме да помогнем на гладните, да помогнем на голите. А не ви вервам, тук има неква далавера. Тук има неква далавера. И сега Иван ми казва, некви свещеници казали, Петър Велев ли? О, той се прави на... умряла лисица. Нали знаете приказката за умрялата лисица? Дядото наловила риба в коша и умрялата лисица застанала на път и умряла. И дядото каза, о, ем риба закара на бабата, ем и кожухче. Пърлила лисицата в коша и тя рибата една по една почала да изфърля рибата и после скочила и тя и така откраднала. И какво иска да кажат тия мили братя? Какво иска да кажат? Петър Велев краде душите от православните и ги прави протестанти. Не ви права протестанти. Аз не съм протестант, чуйте ме добре. Аз не съм протестант. Протестират уния пред Народното събрание. Те са протестанти. Те са протестанти, защото протестират. Аз не протестирам нищо. Каквото сме си заслужили, това си получаваме, българите. Това. Библията казва, ако слушаш гласа на Господа, твоя Бог, ще бъдеш какво? Глава. Ако не слушаш, ще бъдеш какво? Опашка. И сега, понеже Панчо каза, че сме 26-то место от 26 страни в Европейския съюз, аз сме на 26-то, значи сме на опашката. Тогава какво значи? Значи не слушаме гласа на Господа, нашия Бог. Не го слушаме. Ако го слушаме, няма да е така. Сега чувал съм, нали? Говори се, че 39-та година, и това съм го слушал от комунисти. Че 39-та година България била на четвърто место в Европа по жизнен стандарт. На четвърто. Била и глава. Защо? Защото са слушали
хората са слушали и аз знам, като дете, ми ние не си заключвахме вратата. Ние не заключвахме къщата, не заключвахме двора, връщаме се от работа и мои роднини или съседи оттам, понеже ми въглищата дошли и те плезнали, стоварили, вкарали въглищата в мазето, наредили дървата. Ние влизаме в въглищата приврани. Кой бе? Ми кумшиите. А сега блендирани врати. Може би младо само мойта е талашитова. И затова два пъти я разбиват. Ама и на комшията, който си е служил там и... Какво беше това? Сот. Два пъти го обират и му откранаха 30 000 лева. И не го разбиват въпреки сота, въпреки блендираната врата. Защо е така? Защото не се чете Божието Слово. Защото не се учи вероучение. Не се учи вероучение. Това е причината. И сега накрая да кажем и за това, как Исус отиде. Битания е на 2 мили в един преводчета, там на 15 км. Една миля е 1600 метра, т.е. 1 км и 600 метра, не може да е 15 км, а по-скоро е на около 5 км от Йерусалим. Иисус често е ходил в Битания и се е почивал там. Явно е от начина, по който разговаря Марта с него, нали, учителю, не мариш ли за мене, не мариш ли за мене, значи те са на ти с Исус, та моята сестра не й кажеш да дойде да ми помогне. А тя шета, залисала се е в много шетня. А той какво й каза? Марто, Марто, ти се грижиш за много неща, а едно е полезно за човек. И твоята сестра Мария избра добрата част. Тия две жени символизират двата вида християни и християнки. Двата вида християни. Едните християни първо оправят и ушетват къщата и всичко какво трябва да се оправи и тогава в неделя ще отидат на църква. Нали? Когато всичко се ушетали. Тая група християнки се грижат за много неща. Техните внуци, правноци даже, да вземат шестици по математика, по български, по не знам какво, да се класират, да спечелят конкурса, ще се явят на какво беше там, интервю, да спечелят интервюто. Само за такива неща ми се обаждат такива християнки. И те са едно около 80% или 90%. От време на време ще се обади некоя сестра, Цецка, за покаянието на Николай. Да се молиме за покаяние. За покаянието на синовете ми. За покаянието на дъщеря ми. За покаянието на баща ми. За покаянието. От дъжд на ветър. А това е Мария. Това са Мариите. Мариите се грижат техните деца, мъже, синове, бащи, майки да повярват, да се спасат душите. А другото ще им се прибави. Кога ще го научим? Кога ще го научим другото? То ще ни се прибави. И то се прибавя. И то се прибавя. Ние виждаме тия, които търсят първо Божието царство, успяват и в живота нещата им се нареждат. Просто се нареждат. Когато трябва нещо да се нареди, много пъти сте опитали, нали, трябва ти някой човек и той идва на среща. Той ти идва на среща, трябва ти нещо и то се подрежда, всичко се подрежда. Защо? Защото търсиш първо Божието царство и другото се нарежда. А тя избра добрата част, която няма да й се отнеме. Няма да се отнеме от, така, от Мария. Защото всичко се записва. Всичко се записва. Какво каза Исус на 70-те апостоли? Не се радвайте, че бесовете ви се покоряват. Не се радвайте на това. А радвайте се, че имената ви са записани на небесата. Там, на небесата,
вашите имена, моето име е там. И една сестра, тя е покойна, че я споменавам нея, но тя ми каза, брат Петре, Господ ми каза, че трябва да се ожениш за мен. Защо? Ами защото Господ ми каза, че трябва да се ожениш. Викам, сега трябва и на мене да ми каже и тогава ще стане. Ами сънувах сън. Какъв сън сънувам? Сънувам, че съм навънка и гледам небето. Много звезди, ясно небе. И звездите се строиха и написаха на небето. Петър Велев. И аз гледах, викам, ей, блазема на тоя Петър Велев, небето му е записано на небесата. Обаче изведнъж звездите започнаха да се разбежиха и написаха и моето име. И това означава, че трябва да се ожениш за мен. Викам, сестро, ти сигурно си мислила блазема на тоя Петър Велев, защото името му е записано. Ама Бог ти е открил, че и твоето име е записано на небето. Това означава, а не че трябва да се жена за тебе. И така, вашите имена също са записани. Ако сте повярвали, ако сте се покаяли, ако сте новородени, ако сте кръстени. Аз не знам, ние се молиме сега за тази жена. Брат Давид дойде от Северна Ирландия. И доведе една жена, Иванка, Ваня. Тази жена беше болна от мултиплена склероза. И се молихме и заповедах на този дух на мултиплена склероза. Освободи краката и в името на Исус. Тя се прибира в разлог. Болките изчезва, тя се радва, скача, радва се и отива на работа. И почва работа. И сутринта се обади. Брат Петре, болките се върнаха, ходя като заклана кокошка. Това са думи. Какво се е случило? Не знам. Но ако тя, знам, че ме слушат, те ще ме чуят. Ако тя не се е венчала с мъжа си и така живеят, това е причина. Понеже една сестра тук ми се обади, излизат бесовете, но след това пак се върши. Защо се връщат? Какво казва Исус? Като излезне злият дух от човека, къде отива? Безводни и пусти места, не намира покой. И после решава, той си решава, ще се върна оттам, откъдето ме изгониха. И като се върне, намира къщата пометена, почистена, но празна. Какво трябва да се направи? Да поканим Господ. Исусе, влез в моя дом. Ела в моето сърце, ела душе святи, ела изпълни дома ми и сърцето ми. Как да стане? Четеме Словото Божие и разсъждаваме върху това, което четем. И не дейте да лъжете, че нямате време. Това е лъжа. За всичко имаме време, нямам време. Това има много работа, не остава време за Слово. Ще намериш време, ще прочетеш и ще разсъждаваш върху това, което четеш, а това слово е живо слово и това слово е Святия Дух ти открива, разкрива те това, което разсъждаваш. Това, тогава къщата е пълна и когато дойде злия дух и надникне в такава къща, ще каже, Исусе, извинявай, къщата е заета. Къщата е заета. Аз имам едно коте на село и то си има територия и пази целия дом. И като дойде друго коте, изправи се или куче и настъркне, направи се така на... И почне да съска и кучето да го нема. Кучето какво е? По-силно ли от котето? Е по-силно, ама като го знае, че ногтите му са като бръснашко ногче и айде е. По две опашки замина. По същия начин, дойде дявола в дома ти, вън сатана, тук нямаш право в този дом. Той дом принадлежи на Исус. Той дом принадлежи на Господ Исус. Махай се от тук. Махай се, напускай. Може да дойде, може да се натовариш, може нещо да мине през главата ти, мисъл, нечиста или квато и гневна или квато и да е.
Пускай да се върви, да си заминава. Не я оставай и не се занимай с нея. Не се занимай. И нещата се променят. Така че името на Мария е записано. И там в тая книга е записано. Мария избра добрата част. А Марта обичаше също Господ Исус Христос. Спомнете си, когато възкресението на Лазар. Първо Марта го посреща. Учителю, да беше ти тука, сина ми немаше, брат ми немаше да умре. Брат ми немаше да умре. Какво е това? Каква е тази декларация? Декларация на вяра, че Исус е Син Божий, когато каже, това става. Обаче, когато Исус си каза, брат ти ще възкръсне, тя се огъна. Еми да, във възкресението на мъртвите. Аз съм възкресението. Аз съм възкресението. Къде го положихте? Отиде, каза на Мария, тя дойде, същите думи. Да беше ти тук, брат ми, нямаше да умре. Казах ли ти, че ще видиш Божията слава? Видяха ли тия сестри Божията слава? Ами видяха. Защо я видяха? Защото беха отворили дома си за Исус. И то отиваше там и си почиваше. Отворете домовете си за Исус. Поканете го във вашия дом. Поканете го във вашия дом. И когато дойдат проблеми, извикайте към него. Доверете му се, както пяхме тая песен. Довери се на Исус. Извикай към него. Не чакай. Кажи му проблема такъв, какъвто е. Това ме боли, глава ме боли, крака ме боли, ухо ме боли, око ме, Господи, изцери ме. И той ще те докосне и ще те изцери. Обаче трябва вяра и покаяние. И покаяние. Сега един брат се обади. Мога ли брат Петре? Ако един човек е казал за себе си, мога ли? Ако един човек, вика, е грешник, голем грешник, той може ли да прослави Бога и да вика слава на Бога? И може. Защо да не може? Вие как мислите? Не може ли? Може. И може, разбира се. А добре да е ми, ако е пияница, ако е такъв, ако е... Ама няма значение, пияница и слаби Бога и не се страхува от Бога, Бог ще му помогне да го освободи от алкохола, да го освободи от цигарите, да го освободи от наркотици. Бог ще му помогне. Кога ни обикна Господ? Когато бехме светили? Кога? Да не говорим сега за блудния син. Какво направи баща? Погоеното теле. Зарадва се за него. А ние, които сме, мислиме, че сме големи светци, тоа мой брат изповяда имота на баща ми, а той му заклал телето и се радва се. Сега изпитайте себе си. А радваме ли се, когато видим един грешен човек да се кае? Радваме. Радваме ли се или злорадстваме, ако някой християнин напусне църквата и казва не вярвам или почва да хули? На кой дух сме тогава? На кой дух сме? Защото на небесата е радостен празник, когато една душа се каже. Една душа се каже. Сега само това искам да ви кажа, защото нали, брат Димитър каза, че го боли ръката вече от това помазване. Помазваме който трябва и който не трябва. Вярва, не вярва, ние ги помазваме и тогава може да ни нападне лукавия. И да ни нападне. Аз съм свидетел, брат Величко Велев, там в Емил Марков, ела тук една болна жена. Аз не питам, вярва ли, не вярва ли. Тя е наша сестра и аз полагам ръка и от тук, като ме полази, усетих тя болна от рак, ми се скова ръката. Не може да полагаме на хора, които не вярват. Запомнете го това. Запомнете го. Освен, ако е твоя плът и кост и кръв и е твое дете, тогава може. Но и тогава трябва да вярва. Естествено, една майка няма да остави детето си, ще прегърне детето и ще се моли за него. Но има такива майки, Васко, майка му, го мъчи някакъв дух и той, тя пана Васил,
Сложи си главата тук на гърдите му и казва, Сатана да се махаш от сина ми! И Сатана се махнал, Васко обаче и удари нея. Тя не може да ходи, падна там. Вика, възможно ли? Ми, възможно. Възможно. Защото има и такива майки, които казват, той да оздраве, аз да си отида. Ми си отидеш, като искаш. А това не е вяра. Това е вяра в себе си. А вяра е, че Господ ще го изцери без да си отиваш. Господи, докосни се до сина ми. Изцери го. Изцери го. И затова ние се молиме, но пак ви повтарям. Когато слагате тук хора, които не вярват, нали, тук няколко души ми се обадиха, брат Илия Миланов се моли за невярващи хора. А аз не съм Илия Миланов, аз съм Петър Велев. И ви казвам, за невярващите мога да се моля Бог да ги докара до покаяние. Да ги доведе до покаяние. Но ще им кажа, има два начини за очистване на греха от тебе, от дома ти, от семейство. Или искрено покаяние, или Божия гняв. Избери си с какво да бъдеш очистен. Това са начините да бъдат очистени домовете. Или искрено покаяни, признаваш греха, отричаш се от греха, или Божия гняв. Това се отнася и за България. Това се отнася и за България. Сега, втори случай чувам, нали, от Варна ми се обадиха, че митрополит Йоан е събрал евангелските пастири и ме казал, задачата е една и съща на всички. Защо? Да воюваме едни срещу други. Давайте да просвещаваме този народ. Кой с каквото може? Кой с каквото може? Давайте да просвещаваме този народ. Кой с каквото може? А не да воюваме. Ние тия не ги признаваме, ония не признаваме. И само ние сме много важни. Като законника, той е важен. Нали, обича ближния си, ама самаряните не ги обича. Нали, обичаме арабите, ама не ги обичаме, защото воюват с евреите. Ама те са братовчеди. Арабите са синове и дъщери и потомци на Аврам. Арабите са от Аврам. Турците са от Аврам. Само че от Агар. Нали, от другата му жена, Агар. От... И те са Аврамово потомство. Не може, ние ще ги мразиме. Не може да ги мразиме. Ако ги мразиме, не сме християни. Не сме християни. Тая вечер ще имаме Господна трапеза. Ако мразиме турци, ако мразиме араби, ако мразиме евреи, как ще пристъпиме да вземеме Господната трапеза? Не може да ги мразиме, те са човеци. Аз ви казвам, мразя и германците. Мразя ги и бех надъхан от пилмите. От пилмите, така разкрачени с автоматите, прицовете. Обаче Бог ме прати в Германия. И там на границата същите физиономии, като от пилмите. Викам, леле, тия зверове германци. И по едно време проверяващия нещо говоря, ама нали знаете, германците като говорят те, се карат, викат, викат. И там ни придушаваш един бай Васил. Викам, бай Васил, и това какво се кара сега? Какво ви, какво се кара? Абе, човекът ти пожелава приятно прекарване в Германия. Викам, така да кажа. Оказа се, че не са такива. Абсолютно са като нас човеци. Ама като нас човеци. Не приема ли българите? Не е верно. Приеха ни, на квартира бехме, сутрин, кафе, верно, че бъркаха, сутрин се обадат и чукат на вратата. Вевев, добър вечер. Викам, не, добър вечер, добро утро. И все не мога да науча добър вечер и добро утро. Кафе, чай, същото е и в Египет, същото е и в Израел. Кафе, чай, какво искаш? Кафе, чай, хората така, но човеци, човеци. Научете се да обичате всички човеци. Не може да ги делим и да ги мразим, защото тия са руснаци и ще мразим и сега украинците. Ама не може да ги мразим.
руснаци, украинци, китайци, арменци, грузинци, наши братя и сестри. Исус плаче за всеки един от тях. Снощи, нали, погледнах новините и какво беха фърлили на Южна Корея, на летището ги посрещат и фърлят шоколади, шоколадови бомбони. Това било най-големото унижение за един южнокореец да му хвърлят шоколадов бомбон. Унижение, защото не са станали световни шампиони, ами са ги набили там в Бразилия. И веднага дадоха Обама. Обажда се по телефона на вратара и на капитана. Момчета, гордея се с вас, да се ми живи и здрави. Е, верно, не станахте шампиони, ама целият свет заговори за вас. Радваме се, цяла Америка ви подкрепям. И тая водещата казва, две култури. Две култури. И сега искат тия две култури да ги събереме и да бъде едно и също. Е, не може да бъде едно и също. Ония момчета там увисили носове корейците и капитана или треньора казва, еми опитахме се, ама толкова ни са силите, имаме млади, ами какво да, ония, ууу, нали, това, нищо не струват. А ние къде сме българите? Ако нашите българи паднат, как ще ги посрещнем? Дали ще им казваме, браво момчета, постарахте се, ама толкова са ви силите. Ели ще ги оплюваме и ще ги ругаем. И няма да го... ще не годуваме, защото не са станали първи. Ако станат първи, е, тогава се гордеем. Ще се гордеем, нали? Това да се гордеем. Добре, брати и сестри, искам това да запомним, че вчера, днес и вовеки Исус е същия и Господ даде на своите си власт на цялата сила на врага. Но Той каза още нещо на апостолите, което искам да ви кажа, че някои хора криво го тълкуват. И това нещо е, давам ви власт на цялата сила на врага. Ще настъпвате на змии и скорпи и те няма да ви навредат. И сега, ако вие тръгнете и търсите змии и скорпи да ги настъпвате, не знам дали няма да ви навредат. Разбирате ли за какво става дума? На цялата сила на Сатана, а не над животните. Верно, имаше една Дина Михалча, тя с това лъвче си е играла от малка и си слагаше главата в устата на лъва. Отваряше устата на лъва и си мушеше главата така вътре. И ние гледахме като деца тук на площада в цирка и тя си слагаше главата в устата на лъва. И така много години тая Дина Михалча, Романка и по едно време съобщиха. Веднъж лъва се разсърдил, стиснал я и смачкал главата. И Дина така загина. Много хора така си играят с огън. Така, с дявола. Така ще стане, това няма да бъде, онова. Също тия екстремни спортове. Екстремните спортове дявола ги употребява тия хора, за да увличат младите да скачат, докато си чупат главите. Не изкушавайте Господ. Не пипайте змията пепелянка. Макар че пише тук, че ще ви опази, ти не я пипай. Защото ако пипеш, можеш да не те опази. Но ако тя, нали, без да видиш, той ще те опази. Но иначе не отивайте, не изкушавайте. Сега ние ще се молим и за тия нужди, които ви прочетах. Тук има още нужди. Още един път ще се молиме, не вреди това два пъти да се помолиме, па и три пъти. Така, Ваня от Разлог. Освободена и царена мултиплена склероза. Един месец или два месеца е здрава, почва работа и изведнъж сега се влушава. Да се молиме, това е демон. Аз гоних дух на мултиплена склероза, напусни краката. Нека тука майката на Петър, тука ли? Тук си. Дух.
И освободи ми се обажда от разлог и вика, отивам на работа, нямам проблеми, освободиха ме краката и сега след един месец ли, месец и половина ли, казва, пак се вковаха краката ми, хода вика като заклана кокошка. Така, това и са думи. Да се молим и Господ да разкрие защо се върнах. Нека тя, ако ме слуша, да чуе, ако не се е венчала с мъжа си да се венчаят, разберете го. Оние, които живеете на, как се казва това? Съпружеско какво там? Семейни начала. А, семейни начала. Ама не може на семейни начала. Казвам ви, втори път се случва при мене, брат Павел е свидетел в Хисара. Моли ми се за едно дете. Помазание. Слава на Бога. Господи, колко обичаш децата. Второ, Господи, колко обичаш децата. Трето, Господи, слава Тебе. Четвъртото, Господи, оп, дигна се благодат. Петото, няма благодат. Викам, милост Господи, милост, няма благодат. И аз се обърнах и казвам, вие сте венчани, нали? Да. Венчани сте, да. Венчани сте. Кръстени ли сте? Да. Вие не сте венчани. Не сме. Вие не сте. Не сте. Не сте. Разберете го. Като не се венчаете, няма помазание, няма благодат. Е, ама един подпис. Ма нема един подпис. Айде подпиши, мисля, че ми подаряваш апартамента, като един подпис. Нали един подпис? Един подпис, ама заставаш пред Бога и обещаваш, ще се грижи за тая жена, ще се грижи за нея в болести, в здраве, в имане, в немане. Тя обещава за тебе. Това е пред Бога съюз. Пред Бога тайна, велика тайна. Венчайте се, разберете го това. И предполагам, че Ваня не са венчани, затова положението е такова. Господ ти показа, че и цели. И сега втори път отиваме в Първомай. Абсолютно всичко се повтори, както в Хисар. Молиме се за първото момиче, 14 години, помазание. Второто, третото помазание. Четвъртото, няма никакво помазание. Никакво помазание. А тя майка му държи едно дете в скута си. Викам, не сте венчани ли? Еми да, не сме венчани. И защо не сте венчани? Пламен може би си спомня. Една възрастна жена каза, оние в народното събрание са виновни. Защото не се венчават, за да взимат пари като самотни майки, дават ги на мъжете, мъжете ги одат, ги пият, после се върнат, ги бият и това е резултата на тия от народното събрание. Да се намери бащата. Кой е бащата? Еди кой си? Да се грижи за това дете. И те като знаят, че се грижи, ще се разпише. Ще се венчаят. Е, насила хубост не става, верно. Ама аз ви казвам, че тия деца, които се раждат по този начин, се лишават от благословение. Господ не може да се пазари с нас и да се церемони с това, че хората имат капризи и викат, еми, няма значение. Няма значение. Има. Продължаваме да се молим за Йосиф от Израел. Те там са попаднали на някоя евангелска църква, ходят, Бог да ги благослави и да им помага. Боримира изповяда пред мене, че има няколко духове, които я мъчат и това е единият дух е на лакомия. На лакомия, ние сме говорили за лакомията, някои от светиите, некъде съм чел в жития на светиите, че ония, които приемат да им сложат печат на ръката или на челото, ще могат да купуват и да продават от магазините, но ще ги обхване дух на лакомия. И те ще ядат и няма да могат да се наситят. Ще ядат и ще ядат и ще ядат. И Боримира, ако ме слуша, нека да си помисли дали не е направила някаква такава стъпка на отричане от Исус, на съгласие с духа на Антихриста, на съгласие с нещо по-друго от Евангелие, някакво друго учение, да не е приел. Ако е приела, това може да е причината. И казва, не мога да се откажа от яден. Много станала е сигурно. А това затластяване води към
а разрушаване на много органи и системи. Така, молихме се за Кирчо, това един младеж, който също беше налегло, парализиран, Господ го вдигна, има още някакво натоварване, сега го мъчи някаква алергия. Много мило момче, симпатично момче, той си е православен християнин, идва и дома у нас, да се молим по некога. Да се молим и за Огнян, за Русица и за Ели, за работа. Господ да промисли за Огнян. Ако има хора, които могат да помогнат на Наташа, необходими са 300 лева, за да си купи две банки кръв. Има проблеми с... Вярно ли е, Русица? Не, аз тук на това искам да благодаря на Бога за всичко много, което всяко се е правило. И благодаря на Русица, тя е лекува с желязо и така. И витамин B12. Четири банки са вкарали желязо и две банки витамин B12. Днес е изписата и тя е вкъщи на Ружа да дойде. Ружа да дойде. Ние ще се молим за нея, глаза и царени, Господ да я докосне. Пламен, съвършено и царени. Пантелей, съвършено и царени. Добре ли е след операцията? Отчасти. Добре, отчасти е добре. Ами благодари, че е по-добре. Кажи, по-добре е, благодаря ти, Господи. Антуанета, рак на белия дроб, няколко пъти се молим и все едно и също видели. Едно детенце. Сега, нените там, тя самата вижда едно дете. И казват, да не би да е ангелче. Викам, нема ангелчета, има ангели. Мънички ангелчета няма. Има ангели в Библията, нали? Ангел такъв се яви, инакъв ангел, но мънички ангелчета не се говори за ангел. Не знаем и причината Господ да се смили над нея. Другата, Антуанета, има коксартроза. Да се молиме за сестра Евгения, много по-добре, имала е много големи проблеми, ние се молихме няколко пъти. Добре. Радваме се за Румен и за Пламен, нейните синове. Тя дълго време ги предлага да се молим за синовете, да повярват, да се молим за синовете. И един от синовете и се разболява проблем на черния дроб. Предполагат, че е цироза. Обаче той сънува сън, че отива в една болница на гарата. Едно време беше първа работническа, сега не знам как е. Пета градска мъж. Пета. Да, аз там съм оперирана. Отива там, влиза в един кабинет и го посреща един лекар, усмихнат, внимателен. И той се дига и отива в тая болница, търси вътрешни болести, влиза в кабинет и вижда същия доктор. И като вижда същия доктор, той му преглежда изследваните и казва, да, но и аз трябва да ти направя същия изследване. Айде сега на ехограф, айде това, айде кръв, полина, това. И му казва, момче, не бой се, с това заболяване можеш да живееш до 100 години. Не се притесняй, но ще се борим да се махне. Но не е това, което, нали, си се оплашил. Не бой се. И той казва, има майко, има Господ. До тогава е викал, бе стига с този Господ, бе стига си ходя на църква, бе това, бабите верват. А сега вика, майко, има Господ. Ами има защо? Защото има обещание. Повярвай, ще спасиш ти и дома ти. Повярвай! Повярвай! И това, че ние се молиме за родините, Господ знае как. Ето по този начин го обърнал и той сега си вярва и се моли. Да се молиме за Евгения от анорексия. Твоята... Стойна. Нейната внучка Стойна също от анорексия. Има други, особено момичета от анорексия. И булимия. Другите па ядат и повръщат. В нощно време стават, ядат и не се насищат от яде. И после повръщат. И това пак е демон. Кристина. А,
така, Кристина, Розалия, да се молим за Неджибе, Николай, оперирани му са вените, Любомир, има сърцебиене, обади се по телефона, Паунка, майката на брат Мариус, брат Сашо казва, че е много зле, диша само, не говори, бере душа. И брат Христо, Господ знае неговите проблеми. И тук има още. Да се молиме за Антоанета, която е между нас. Господи Боже, в името на Твоя син, моля Те, оздрави, върни паметта на сестра Антоанета, бъди до нея сам. Самичка е, Боже, помилвай я и дай пълно и спасително покаяние. Ние на вратата поговорихме, взимаш мирния договор, почваш едно по едно, едно по едно, където се намериш, изповядваш го. Казвал съм го, не се притесняйте, аз знам, че се подиграват. А там някои църкви, Петър ме е писал някакъв мирен договор. Ви сте тия договори? Ви сте тия договори? Ами вика един генерал, беше началник на генералния щаб, например. Абе, ти си писал някакъв мирен договор. Ти ли го писал? Аз. Ма аз там се намирам на много места. Ами и аз се намирам. И какво да правим? Ами то пише там. Да се отричам. И да не ги повтарам. Отричам се и не го повтараш повече. Значи той генерал, не го е срам да каже, че се намира там мирния договор. Ония там мои брата вика, какви са тия договори? Ми ще ги видите тия договори съдния ден. Тогава ще ги видите договорите, които сме ги нарушавали и сме викали, няма значение, Бог е милост, давай сега да си живееме, па 5 минути преди смъртта ще се изповядаме. Добре, продължаваме. Благи Боже, умолявам Те, лекарю на душите и телата ни, освободи внука ми Любомир от сърцебиенето. Милост за Любомир. Брати и сестри, молете се за Вяра. Тя е с два тумора на мозъка. Правени са и две операции в Турция, но отново се появяват. Единствено Бог може да и цари. Така е. Щом се появява, това е демон. Трябва да бъде изгонен демона, тогава няма да се появява. Защото сто пъти да я оперират, ако демона си стои там в тялото, той пак се появи. Той дух трябва да бъде изгонен, а тя да повярва. Да се помолим за покаянието на Радка и Светла, Владислав. Да се помолим за работа на Георги, Антония, Весела и Мария, сестра Зоя. Имам сърдечни проблеми, в болница съм, подкрепете ме, молитва Станка. Милост за сестра Станка. Да се помолим за моята сестра Петя за покаяние, Лили. Да се помолим за Петър, Армин. Баща ми е на 94 години, за спасение на душата му. Дъщеря ми, сина ми и внучката ми за покаяние. Сестра Цветанка от Банки. Николай за покаяние и възстановяване на операцията, от операцията сестра Цветанка. Брати и сестри, дъщеря ми Антоанета е много зле. С белия дроб. Беше в болница. Молете се за нея. Бог да покаже милост и да й цари сестра в Господа. Амин. Нека Бог ни открие причината, защо не мога да намеря работа по-добра от настоящата. Амин. И продължавай да търсиш, сестру, братко, продължавайте да търсиш. И молете се. Молете се, Господ е силен и мощен да ви намери подходяща работа. Тук се молихме веднъж за Иван, без работа, живее в Хаджи Димитър. И
Иван ми се обажда на другия ден по телефона. Брат Пешо, сутринта в 7 часа ми се звъни на вратата. Иване, търсиш ли работа? Ми търса, месеци наред търса работа. Ела при нас на работа. Започнах работа. Молихме се, сутринта дойдоха да го извикаха. Възможно ли е? Възможно е, защото аз му вярвам на Иван. И той работи. Добре, други нужди. Ако има, казвам. Кажи, сестра Русица. Аз искам да се помолите да дъщеря защото имам затруднение при дишане. Защото тя не ми привика гастроскопия по простата причина, че много зле и лекаря го отстъпи този път и казва, ще видим по-нататък, ще се лекарства, ще се опитват, да може, но тя добива апетит, не може. Никакъв апетит няма, просто всичко на сила става, то трябва да се леде малко поне, но трябва да се предържа, да може да се установи. Затова е толкова банки кръв, това желязо и витамин D12. Мисълта ми, освен за дъщеря ми, искам да ви помоля и за мен. Защото аз на няколко места отивам, работя за по-малко, защото съм пред пенсия, а защото след като ме пенсионира, точно така ми каза и изпълнителният директор на Барс, отявам това, която ми каза, възможно с удоволствие бих ви взела, но само време. Затова, защото ми струвате много скъпо. След вашето пенсиониране аз трябва да дам на вас 2500 лева. Тоест, въпросните 6 заплати, които те за това и не ме приемат на работа. Те приемат. И имам иначе аз работа. Винаги намирам време на месец и половина работи в химическо учителен, гладен и така нататък, докато има кърнуша. В момента всичките са в офиса, няма толкова напред и така нататък, но в момента съм без работа. Без работа съм изтрит. Без средства съм изтрит. Просто ви моля да бъдам. Аз съм съгласна дори и без договор. Годините, които ги имам, ще го навърша годините, значи другия стаж, който го имам, след това си подавам, моля. След това си подавам документи за договор, след като не може, но просто не мога да стоя без работа. Намирам време. Еми, това са законодателите в Народното събрание, ще измисли и такъв закон. Те са прави работодателите, почва някоя фирма сега работа, постъпват такива възрастни хора, трябва да ги плаща по 6 заплати. Ами държавата трябва да ги отпусне тия 6 заплати. Тия хора са работили 40 години на тая държава, не са работили на тая фирма. И тая фирма трябва да плаща и те са прави, и тя е права, защото трябва да яде и трябва да настанат на работа. Ама тия в Народното събрание трябва да решат това проблем. Трябва да го решат от друг фонд, от некъде да се дават тия 6 заплати. Как намират пари за войните? Работи 10 години войни, айде 10 заплати. Там откъде намират пари? От поделението ли им плаща? Или им плаща държавата? А за полицаите същата работа. А за работници не. Ние сме работническата класа, така, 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 ама да не си работи. Но слава на Бога, Господ действа, промисля, Господ да промисли за сестра Наташа, за Ицарени, а за Русица, за работа и за други, за другата Русица, за Ели, за Огнян Милия, обикаля, търси работа, не го приема, иди си, намери такова свидетелство за съдимост. Донеса го и кае, вече те превариха, назначихме дръж. Кажи, Бойко. Да се помолим за свекърва ми. За свекърва ми и тази буца, която излезе на врата, да се махне, за покаяние, да спане спасение на душата. Амин. За Пламена, на която направиха много курсове химиотерапия, и сега скенера показва много лоши резултати и няма време да ѝ правят нова химиотерапия, да правиш и дресаж за сполови клетки. Просто да се помолим с Бог. Няма нищо лошо, да, с сполови клетки. Това не е случайно. Сега питам,
Тая твоя колежка, вярва ли? Коя колежка? Пламена. Пламена не ми е колежка, е на 22 години момиче от Бургас. Вярва? А, вярва, вярва, вярва. Да. Пламена, пламена, защото пламена, ти като я на ударение, той обърка. Да. Това момиче е вярващо и два тук. Те молим за ми. За свекървата? За свекърва ми е Вера и за Боянка от Велико Търново за работа. За работа. Господ ги чува и знае. Амин. За Петромир, за работа и така. Бойка, казва и малката Бойка. И за работа. За работа. Добре. Други? Аз имам нужда от изцеление, защото имам силни болки по цялото тяло. По цялото тяло болки. Добре, се молим. А, кажи, Рост. За родовчетка ми Елена, тя има сейки ракови, за втори път се оперира. Не знам какво ще е, за да ходи от нея. Защото тя се покая, приел в своя спасител и иска да се молим, дрейка, братичка, и носи. Добре, ти да кажеш нещо? Ами, какво да кажа? Слава на Господа. Че си жива и здрава. Че съм жива и здрава, много уроци ми даде, научих много неща, видях какво има моето сърце, моята душа. Показа ми много неща, изпаднах в най-различни ситуации, нали, вътрешен бунт, да поглеждам какво беше градата в среща съчетата, не, какво беше градата в моята съчетата, в другото. Много неща, които ми показа. И когато всъщност предприех пост, Бог обърна ситуацията съвсем в различно. Има сила в поста, трябва да знае, че Бред е уверен, Бог е верен. Беше, усеща и знае, че Бог е до мене, но някак си изпада в моменти, където спиш като земен човек. Стоиш си земен човек. Вярвам, Господи, има пости на моето неверие. Но слава на Господа, всичко се действа за добро на тия, които не бъдат Бога. Амин. Който опитал поста, знае, че има сила. Но знаете пък какъв трябва да бъде поста там в Исаия. Какво казва, какво трябва да направим и когато постиме. Не да дигаме пръси, да се караме с хората и да ги осъждаме и да ги обвиняваме, а да се смиряваме. Да се смиряваме. И тогава Господ ще каже, когато викнеш, ето ме, има си значение поста. Исус казва за онзи дух на епилепсия, който апостолите не можаха да го развържат и изцерят това момче. И после го попита, защо ние не можахме да го изцерим. А той отговори, поради вашето неверие. Обаче той род не излиза освен чрез пост и молитва. Пост и молитва. Не само молитва, а и пост. И бесовете знаят това. Един филм гледах на времето, бех командировка в Бургас и гледам там как в Америка гонат дяволите. Викам, а чакай да видя как ги гонат. И там един католически свещеник отива при един безстойб с кръста напред така, нали, и казва, в името на Отца, Сина и Светия Дух напусни тялото на този човек. И той му каза, да напусна, ама не вярваш. Не вярваш. И той се очуди, аз си мисля, че той може би го излага, ама може и да се е разколебал. И той отиде в една планина там в гората, и почна пост и молитва. Моли се, пости, нема ядене, пости, моли се. И след това отиде пак и му казва, а сега нали знаеш, че вярвам? И той, и го напусна. Така че има си значение пост. Има, опитайте пост. И не се плащайте, че нема да умрете от глад. Ако после един ден или два дена, нема да умрете. Напротив, ще станете по-здрави. Панчо, верно ли? Его, той Панчо ще ви каже. Добре, Любослав. Любослав. Кажи. А искам за Любославка да кажем, че
нещо, той често се случвало по връща, аз се по-рано тук казах, нали, фонтан, не знам какво. Помине, помине, обаче сега от два месеца не спира да повръща, не яде. Става и почва да повръща сигурно стомашен сок, защото нищо не ял, с виканице повръща. Той го боли сигурно, по-мо. Пак повръща. Може да има язва, прегледайте го, заведете го на лекар. Сега, едни лекари казват, че на психическа основа. Изписват му лекарство, което той пие, повръща. Други казват, имат коремни истории тук, нали, гастрите, не знам какво, киселини. Пиеме най-силни лекарства, нищо. Сега сме в пик, той продължава да повръща, слабее, кажете какво да правя. Искам да се помолям на Господ Бог, да го докосне, да просто да ни открие. Какво това чудо? Повръща. Добре, да се молиме, каква е причината, Господи, за Любослав, да не би той да е заразен от тая заболяване, да яде нощно време и после да повръща. Не, той не. Въобще не е. Не иска да е. Не яде. Добре, лапваме. Пак за това моето внуче, тук пред... То е 2 годишно. Тук пред няколко дена, абе една бисквитка, така опитах се, просто на зъба се зачепи една трохичка. Леле, извадя, почна да позивни такива, че ще повърне. Викам, какво става това? Това за мен е демон. Аз чак такова нещо за една трохичка. Е, кой е тази трохичка? Не иска да даде. А пък хори? Бисквитка, бисквитка. Бисквитка и иска да повърне. Значи просто нищо не е, не иска да повръща от всичко. О, ето пак тази история. И още така за моя дом и за моя рота, бе, нещо се струпаха много, а так и аз. Не знам какво да кажа. Жената, стомаха, червата, оттам се прехвърля при мене, гона го, бе. Трудно, трудно е. Но това са демони, аз се спомням за Любослав, ето като беше отпред. И викам, и аз го погледнах и викам, я в позвени в очите. В името на Господа Исуса Христа те питам, как ти име? И ти си спомняш как той побега тук през пътеката и навънка. Това са демони. Много говори брат Петър за демоните, това са демони. За Кристина, не знам какво е казал, викам, той не иска да седиш тук, ама кажи му, не ще стои в църквата, не знам точно кой е казал. Тя като побегне от тук и през парка на там, не знам къде намери майки, това са демони, демони са и те живеят по хората. И чистия дух като излезе, отива сухи и безводни места и си вика, що не се върна в дома си? Дома е човешкото тяло, който се изпусне и не спазва словото и го допусне вече, трудно се освобождава. Сега понеже ме причасти, да ви насърча малко. Бях във Франция, работих там на смени, връщам се в неделя сутринта, се връщам от работа. Температура, очите ми притеснят и тук ме напряга, натиска ми главата, а едва вика на жанта, не мога да дойна в църква. Не, бе, тук е само близко. Нали, болните имат нужда от лекар. Викам, как ще карам колата, бе, то просто е там 39 градуса температура, викам, просто ми се май глава. Бавничко, бавничко да отидеме. Добре, отидеме в църквата. И там започва първо причастие, дълго причастие. Аз се настроих, викам, Господи, сега аз вярвам. Приемам с вяра това причастие и се им освободиме, обаче в момента нищо не става. И взех причастие, пасторът започва да говори, аз още не разбирах много френски, това Франция, обаче чух няколко думи така, които ми се запечатаха в главата, едно изречение, започнах да мисля върху словото и вече за другото излезе от главата ми. Но по едно време, както си мислех върху словото, сякаш някой взе една тежка метална шапка от главата ми и хвърли. За секунда олекне ми, очите ми се отвориха, освежих се, изчезна температура, всичко, прибрах се здраво. И няколко пъти ми се случило по време на причастие, примете го сериозно и дай Бог, дай Боже, следващия път да чуеме някой да каже, по време на причастието Бог ме излекува, Бог ме освободи. Бог да ви получи. Добре. Кажи. Всички съм да му освободи от цигарите напълно и да се повърса от цигарите. Тихо, мире. За един човек е Байло, той е болен от някаква форма на рак, дали на кръвта или
точно не знам, но беше почнало да се подобрява много и така и с вяра, обаче пак се влошил и то доста с много големи болки, дори колкото разбрах и на морфин ще минава. Ами болките са от това заболяване на кръста. Мога да му укрепи вяра, защото е доста... Амин. Амин. Добре, ще ви се. За Асия рак на стомаха, сега е на генеталите, пусно на всеки, просто да кажа билска. Много повръща, много нисък хемоглобина и за сестра Виолета. И тя е с... Нисък хемоглобина. И за мен хормонално нещо. Не амин, амин, хормонално. Добре. И кажи сестро, Цветелина. Абин. И за Цветелин и за Анелия, и за наследственото обременено, което има. Наследствено обременено. Ами вижте, молете се за тази наследствена. Не знаеме. Не знаеме нашите деди, баби, къде са ходили, какво са... Едва ли имало моите прабаби да не се занимава нещо, да са ходили по врачки, гледачки, разни други... Чухте ли това, което съобщиха в някакво село Пловдиско? Пристигат две врачки и казват, ао, много голема магия ти е направено тук. Една самотна жена, те са изпитали, че тя е сама. Ами, ти си болна, защото в твоя дом има прокълнати пари. Трябва да донесеш всички пари тук пред нас, да ги осветим. И бабата донаса 12 000 лева. И ги слага пред жените и те почват да ги ръсат там и да ги освещават. И казват, давай сега съд, такива съдове, донеси един котел, едно от такова, една тенджера, едно. И те слагат парите, ги въртат там по съдовете и казва, прибира ги. И тя прибира съдовете и казва, сега няма да отваряш тенджерите, докато мине известно време, поне 1-2 дена. Защото те са осветени сега парите. Отварят тенджерите празни. Обаждат се в полицията и полицията казват, не може да им помогнем. Те са такива гастролиращи крадци, разбойници, вика, били са в Плевен, сега са в Видинско, днеска, утре ще отидат в Разград и с коли пътуват и вика, не мога да ги падим. Абе хора, имате ли акъл, бе? Колко пари имаш, дай тук да ги осветим. Добре се ги осветим. Внимавайте, не се доверявайте. Не им се доверявайте. Господ да ги смъмре такива. Добре, друг има ли? Да предложи нужда. Няма, да се изправи. Господи, благодарим Ти за това Слово, което е достигнало до нас. Благодарим Ти, че Ти даде власт на човеци да настъпват на змии и скорпи. Даде власт на Твоите апостоли върху цялата сила на врага и бесовете им се покоряваха. Но Ти предупреди и тях, а сега и нас предупреждаваш. Не се радвайте, че бесовете ви се покоряват, а радвайте се, че имената ви са записани на небесата. Слава да бъде на името Ти, Господи! На небето имаш големи списъци и големи книги, в които си написал всички ония, които призовават името Ти. Ние съжаляваме за всичко, което те оскърбихме, откакто се помним до днес. С думи, с мисли, с дела, с поведение, прости ни всеки грах, неправда и беззаконие, очисти ни от всяка неправда. Амин. Господи, молим Ти за нашия народ. Ти знаеш, че този народ е отстъпил от вярата, когато е бил с Теб. Когато е вярвал, тогава е имало златни векове в България. Амин. Когато отстъпи от вярата, идват чамарите, идват трагедиите. Ние Те молиме, Господи, сега да помилваш този народ и да отвориш врати за благословение, да отвориш врати
за вероучение, да отвориш врати за покаяние. Господи, ние те молиме всички подмолни дела на сатанисти, на антихристи, на магьосници, на врагове на Господ Исус Христос, всички тия картици да бъдат изпърлени, изгорени и отстранени от територията на България. Съсипи делата на магьосниците, разрушавай делата им. Моля те, тия две магьосници, които са измамили тая жена и си вземали 12 000 лева. Мир не им давай, докато не върнат парите. Подгони ги, Господи, да върнат парите обратно. Грабители, пладнешки, крадци, разбойници, разкривай ги из България. Господи, разкривай ги, слава да бъде нимите. Халилуя! Господи, молиме те за нашите поплът роднини. Колко са радостни майките, когато виждат чедата си да се обръщат към теб и да вярват. Колко са радостни синове и дъщери, когато виждат баща и майка им да вика милост Господи. Молиме те, Господи, молиме те, привличай нашите поплът роднини и прибавяй ги към тия, които се спасяват и записвай ги в книгата на вечния живот. Запиши имената на всички наши роднини на небесата, Господи, за да се радваме ние и те да се радват заедно с нас. Слава да бъде името ти, благодарим ти. Молиме ти за тия тежко болни, молиме ти за Любослав. Откри ни, моля те, каква е причината, за да може този човек да повръща пред цялото време. Молиме те, Господи, и за внучето на брат Пламен. Откри каква е причината. Откривай причината, Господи. Откривай на какви са крепостите на дявола, който той се крие за разни крепости из домовете на християните, из живота на християните. Разкривай тия крепости, връзвай силните и ги изпъждай от домовете на християните и освобождавай ни дом след дом, село след село и град след град България да бъдат освободени от духа на антихриста, от духа на магьосничество, от дух на окултизъм, от дух на зависи и омраза. Господи, слава да бъде името ти! Благодарим ти, славим ти и те величаеме, свята Тройце. Молим те, Отче, святи и праведни, погледни на нас грешните през кръвта на Господ Исус Христос и пораси ни с Неговата кръв и очисти ни от всяка неправда и представи ни пред себе си такива, каквито искаш да ни видиш. Господи Исусе, помилвай ни, ти страда за нас и се остави един твой ученик подло да те предаде с целувка. Юдо, с целувка ли предаваш учителя си? Ти се остави да ти удрат плесници и да те питат, познай кой те удари. Ти се остави да те плюят и да те унижават, да те бият с камшици и да се подиграват и да ти правят корона от тръни, трънен венец. Господи, всичко това ти изтърпя заради мен. Ти изтърпя заради нас, за да можем и ние сега да участваме в тази Господна трапеза. И заковаха те на кръста и те по този дървен кръст се стичат чрез твоята кръв, за да уроси и да освети земята на Голгота, а и тая земя, и тая планета. Наистина, Сатана, ти си го видял, който е бил изринат от небето и е паднал като светкавица. Но той все още е тук на тая земя и тероризира и мъчи ония неукрепнали души и съблазнява наляво и надясно. И затова те молиме за отпадналите християни там, където са по света. Привлечи ги към себе си. Говори им на сън в нощно видение. Господи, заведи ги в кошарите си, Господи, слава Тебе! Алилуя! Алилуя, слава Тебе! Господи, слава Тебе! Молиме Те за всички наши брати и сестри, заблудени, едни наляво, едни надясно, кой където се отклонил. Помагай ни да се върнеме в истинския път, в пътя, истината,
Господи, живота, помогни ни да влезнем през тесните вратички, през тесната единствена врата, която води към небето, и това е вратата Исус. Помогни ни, Господи, да те приемеме сега, да приемеме със страх от почитание, страх и трепет Твоето тяло, със страх и трепет да се докоснем до Твоята кръв. Господи, слава Тебе! Алилуя! Алилуя! Господи, помилвай ни, докосни всеки един от нас. Господи, сега Те молим, и Души Святи, Ти изцеляваш, Ти изгонваш бесовете. Апостолите казваха, покоряват ни се бесовете, защото Ти ги връзваш, Души Святи, и ги спазваш от обладаните в името на Исус. И затова сега Те молим в името на Господ Исус Христос. Смъмри всеки болестен и нечист дух върху Антония, да изчезнат нечестивите болестни духове. Смъмри всеки болестен дух на ония, които са депресирани. Отново Те молиме, Господи, развържи любослав и освободи го от това нечестиве. Молиме Те, освободи, Господи, Кристина, освободи Станка, Стойна, освободи ги, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те за Антоанета, освободи от този демон на рака, който се е загнездил в нейния бял дроб. Развържи и освободи и другата Антоанета, която има проблеми, кокс, артроза. Молиме Те също така за Ваня от разлог. Господи, не знаеме защо демона на мултиплена склероза се е върнал. Но Ти знаеш защо. И затова Те молиме, Господи, откри директно, лично на нея, да се покае, да се свести, и отново я развържи, освободи, да бъде свободна и здрава. Молиме Те, този дявол, който е свързал краката на брат Петър, в името на Исус да напусне тялото му. В името на Исус напусни тялото му. Дух на мултиплена склероза и отиви там, където Бог ти определил място, и не се връщай. Не увреждай друга душа. Господи, ние Те молиме за всяка прочетена нужда. Преди да се напишат на тия листчета, Ти ги знаеш. Преди да се появат в сърцата ни, Ти ги знаеш. И затова Те молиме, погледни милостиво, отговори ни, Господи, според Твоята велика милост и любов към човешкия род. Господи, изцелявай! Молиме Те, Души Святи, сега мини от сърце на сърце, от глава на глава, и чрез силата на изцелението в Исус Христовото име, чрез раните на Господ Исус Христос, който Той изтърпя заради нас, да изтече сила от раните на Исус и да мине през това събрание и да бъдат изцелени всички, които страдат от главоболие, да бъдат изцелени всички, които имат проблеми с очите си, да бъдат изцелени всички, които имат смущение в слуха, които имат смущение в гърлото. Изцелявай, Души Святи, панкреаси, изцелявай, Господи, на силите, бели дробове, черни дробове, жлъчки, стомаси, колити, гастрити. Премахвай диабет, мамри този демон на диабета и извади го, измъкни го от телата на болните от диабет. Господи, развържи тия люде, слава да бъде на името Ти, алилуя. Молиме Те, Господи, изцелявай стави, кости, изцелявай, Господи, дископати. Молиме Те за брат Панталей, съвършено изцеление. Изцели краката му, изцели кръста му. Господи, изцелявай кокс артрози. Изцелявай, Господи, щитовидни жлези. Изцелявай, Господи, и всякакви други жлези. Молиме Те, Господи, изцелявай генитали, изцелявай простати, стопявай туморни ракови образования по телата на Твой народ. Господи, в името на Исус,
всякакви израстъци да изчезнат в името на Исус до телата ни. Слава да бъде името ти, алилуя! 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 Действай, Господи! Действай, Господи, с помазанието си, с силата си! Развързвай, освобождавай! Дяволе, махай се от Антуанета! Вън! В името на Исус напусти тялото й! Излез, напусти тялото й, отиви там, където Бог ти е предал място! Освободи ума й! Освободи мозъка й! Освободи ума й! Отиви там, където Бог ти е предал място! Господи, слава Тебе! Милост, Исусе! Милост за внучетата на сестра Нева, Господи! Молим Ти за зетювете им! Молим Ти за дъщерите им! Господи, помилвай ни! Молим Ти за ония, които са били натъжени, наскърбени поради това, че техни близки родини са си отишли от този свят. Утеши ги, Господи, защото ние сме безполезни утешители. Молим Ти за майката на брат Мариус, докусни я, изпълни я с присъствието си, зарадвай я. Молим Ти за Боримира, Господи, помилвай я, развържи и освободи от този демон на лакомия. Господи, помогни, сила и дай да се въздържа от прекалено чревоугодничество. Молим Ти за брат Христо, Ти знаеш неговите проблеми и нужди. Докосни се до него и изцери го. Господи, помилвай, зете на сестра Мария и на брат Димитър. Боже, освободи го от демона на алкохола. Развърши го от този демон, Господи, да не погуби душата му и да не разруши тялото му. Сина Давидов, молиме те за Хосан. Освободи го от цигарите. Той иска да бъде освободен. Развърши го и освободи го от цигарите. Господи, помилвай го. Отново те молим за Йосиф в Израел. Чуй молитвите на майка му и сестра му Хилда. Господи, чуй молитвите им. Отговори им, Господи, да се спаси целият този дом. Доведи до спасително покаяние съпругата на Йосиф. Да се обърне към теб. Ти си мощен и силен да й говориш на сън в нощно видение. Да познае истината и да се откаже от този комунистически дух, който я обладал. И тя не може да приеме, че Исус е той, който ще освободи мъжа й. Господи, помилвай я, слава Тебе! Слава да бъде на името Ти, Господи! Поклон на святото Ти име, Господи на силите! Помилвай ни, благослови ни, очисти ни, освети ни, утеши ни, Господи, и разреши ни да се докоснем до Твоето тяло и до Твоята кръв. Господи, направи ни съпричастници на Твоята слава. Алелуя! Алелуя! Слава да бъде на името Ти! Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Молиме Ти за нашите брати и сестри, които са по селата, по градовете, които са на почивка, които са в чужбина, там където са, бъди им бърз помощник, помагай им и пази ги от всякакво зло. Отново те молим за войната между Русия и Украина. Спри кръвопролитието и да настане мир в Украина. Спри това кръвопролитие да настане мир в Русия. Господи, сине Давидов, смили се за тия човеци. Молим Ти за тази сестра, която на вратата ми каза, не мога. Идват лоши мисли към съпруга ми. Господи, дай добрите мисли. Нека Твоите мисли към нейния съпруг да влезнат в нейното сърце. Бронирай сърцето и срещу всяка недобра мисъл. Защото знаеме, че мъжа и жената са едно тяло. И който не обича мъжа си, не обича себе си. И който не обича жена си, не обича себе си. Затова те молим всички семейни да ги благословиш. Така да се грижат, да бъдат внимателни един към друг и да запретишна дявола да се промъква в християнските семейства. Срам и позоре, когато християни се развеждат. Господи, не допускай да се карат и да се развеждат християни, да служат за съблазън. Господи, опази ни от всичките коварни методи
и начини на дявола да действа. Сега Господи момента ми показва, че има някаква подмолна организация в България, която роби. Ние те молиме на тази организация да чупиш главата, амин, да смажеш главата, амин, на тия, които роват срещу България. Господи, защити България! Слава да бъде на името ти! Слава да бъде на името ти! Опази страната ни от природни бедствия, земетърси, от катастрофални земетресения, от вътрешни междуособици, от партийни борби и омрази. Господи, измети ги тия, които носят омраза, амин, които сеят омраза от екрана, които сеят омраза от трибуната на Народното събрание. Амин. Господи, изпрати ни човеци, които обичат България. Амин. Остави за управници, които обичат страната ни, обичат народа ни, обичат и Тебе, Исусе, обичат и църквата в България. Слава Тебе! Благослови, молиме те, всички православни, католически, евангелски християни в България и помогни ни да проумеем, че само тогава сме братя, когато си помагаме с мир и любов. Слава да бъде на името ти! Алилуя! Алилуя! Слава тебе, Господи! Молиме ти за брат Димитър. Изцери очите му, Господи, докосни се до очите му. Слава Тебе, благодариме Ти, Боже, благодариме Ти, Господи, в Твоите ръце се оставяме. И това, което не сме Ти помолили, а Ти знаеш, Господи, всичко знаеш, с което сме Ти съгрешили, прости ни. И ако имаме нужда от изцерение или от защита, попази ни и защити ни, защото сме сигурни, че се грижи за нас денем и нощем. Благодариме Ти за Твоите грижи. Господи, благодариме Ти. Славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройце. Славиме Ти и Те величаваме, Отче святи и праведни. И сега желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш на тъжни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден и сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще е на Духа Святаго, Господ, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме
народност от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, петна свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Задръхте. Там разбойниците, грабителите, мирна ми се една от тия стар грамофон. Нали знаеш тия старите грамофони? Да, да, да. Старата песен на нов глас. Старата песен на нов глас. За жената на Йосиф то. За кой? За жената на Йосиф. Да. Един черен овен, ама е така, с много на вид ти рога. Тук и тук. Ами тя не иска да повярва, тя от комунистическо семейство от България, от Пловдив, ако не се лъжа, и не разрешава на майка му и на сестра му да влезнат при него да го видят. Защото вярва, че те може да му направят магия или нещо такова. Значи голяма част от атеистите и комунистите не вярват в Бог и казват няма Бог. Обаче на магии, на такива работи вярвам. И сега онзи ден, ли вчера гледам там, някакви професори говорят за нещо, за Вселената, за не знам какви работи и от време на време нещо почнаха да говорят и за
окулта. Един там професор показа багети, показа и махало и казва, ми то действа. И там водещата сложи махалото над водата и то почна да играе. Ау, ми то почна се. И знаете ли какво правят? Оскверняват целия български народ. И аз угасих веднага, защото и аз го гледам. И аз се осквернявам. Като го гледаш, това са демони. Демоните там са в студиото и ние сме свидетели. Но дете умира тук в... къде беше? Павло. Павло, баща му физик в БАН работи. Ма вика ти, какво говориш бе? Ма багетите са голема работа. Ама това са силови линии. Ама това са енергии. Ама какви енергии бе, човече? Езък ти, че работиш във... Аз съм физик. Какво като си физик? Детето ти е нападнато от нечисти духове. Ти ходиш и с багетите търсиш вода. Еми да, и намира водата, като пресече, нали, някакво там жила водна, реагира. А после викам, какво правиш? Ми опъваме рулетката и търгваме по рулетката. И като е на 6 метра водата, там стигаме до 6 метра и багетите реагират. А сега, господин професор е доцент ли си, къв си, как могат силовите линии да четат деленията на рулетката? Ма ти нищо не разбираш. Ама чакаме, това не е отговор. Как може да четат деленията? Ми това е демон. Абе, какви демони? Нема демони. А, нема. Детето ти е на това държе. Аз сега ще го пратя да го лекуват в Израел. Прати го в Израел, доде още по-зле. Сигурно даде там 20 000 лева да го лекуват, или долари, или евро. И нищо. Разберете. Куличев каза миналия път. Поминали. 2/3 от младежите на България са демонично засегнати. 2/3. Знаете ли кой е това 2/3? И затова пищат в училищата, ами децата са като диви. Еми затова са като диви. Хари Потър. Хари Потър, цяла България, децата, Хари Потър е техният главен герой. Какъв е Хари Потър? Магиосник. Магиосник. Любимият герой на децата. Оттам са проблеми. Оттам са проблеми. Значи вярваме в партията, вярваме и на магиосниците. Вярваме и на магиосниците. Добре. Когато се каза да бъдат записани имената на роднините ни на небесата, много паркирани самолети на летище. Има приготвени паркирани самолети на летищата за нашите роднини, възрастните, за да бъдат откарани в небето. Говорете им, бабо, дядо, абе извикай, кажи, помилвай ме Господи, милост Господи, милост, и Господ ще го помил. Не го ли направи, че се води в ад? Това е, това е. Ама Бог е милостив. Сега там се разправяхме на Петровден за тия 40 литургии. Нема да стане 40 литургии. Не се заблуждай. 40 литургии са си литургии. Възпоменава се Христовите страдания на тия литургии. И се прави молебен и се прави богослужение. Но ако човек издъхва с думите не вярвам в Бога, нищо не мога да го спомня. Ама там в ада може да му се облегчи, вика, страданието. Или там една баба Ранча казва, абе брат Петре, аз да съм в ада, ама да съм до вратата, вика там, некъде близко до вратата. Ама нема бе баба Ранчо, вярваш ли, че Исус е син Бог? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал? Вярвам. Няма да бъдеш в ада. Запомни какво ти казвам. Щом го вярваш, ама аз съм грешна. Е, кой не е грешен? Има ли някой да не е грешен? Грешна си, ама вярваш и тая вярата избавя и те спасява. После тя беше една жена с такава вяра и много голем дипломат. Като види някоя жена, че е с голи крака или рамена, чадо, миничко, не може пред Бога така. Ето и моята кърпа, служи я тука, не дай да ходиш пред ултара с
разгорена. Е, по този начин няма да им кажа. Вясата да, да им се кара. Но вярвайте го. Самолетите са готови за отлитане, но това мен ми намирисва и на нещо друго. Че може да дойде някоя вирушка и между християните и много да отлетиме. Може да дойде нещо. Сетих се и още нещо. Свиреше тържествена музика. Също. Да се спасяват нови души. Може би това означава. За изцерение от болести, най-различни, които каза, значи виждам един салон, много по-огромен от този, и всички хора са коленичили и се молят. Няма празен стол. Всичко живо... Това е пътя към изцерението. Молитва. Казахме, че е добре и да има и пост. Когато имаш проблем, застани един ден в пост, бе, няма да умреш, и той ден се моли, чети цял ден словото, моли си ми, милост Господи, и цари ме Господи. Не го искам тая болка, махай от мен, не я искам Господи. Застани цял ден Господи и се моли, нямам време, не ми говорете за няма на мен, лъжете. За всичко имате време, само за молитва и за четене нямате време. Това не е истина. Когато искаш, ти намериш време. Да искаш, значи да молиш. Вулуар се повуар. Тук ли е Панчо? Нали така помня? Да. Вулуар се повуар. Аз това съм научил. 5 години учих прески и научих само една пословица. Ето го правя. За семейството на брат Пламен ги виждам хванати в кръг всички. Така. За Хусан, който има проблем с тигари. Хусан. Значи виждам едни зарчета, бели зарчета, нали? Има такива зарчета за табло. А, питай го да не се занимава с хазар. Защото хазар... Тия зарчета са в червено, осветени в черно. Точките на тифрите са в червено и в черно осветени. Повече от едно зарчета, може би десетина и повече. Добре. За християнските семейства, които се развеждат, значи избухна голям огън с черни кълба дим. Ще има наказание за християнските семейства, които се развеждат. За дрехите, значи чувам силна продължителна сирена и има един, сигнал ли, как да кажа, едно обращение, когато има опасност от катастрофа, самолетна или корабна, доколкото знам, това е международен стандарт, се казва Mayday, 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 те почват да го казват и обявяват SOS. На кулата или където е командният център, че има опасност от катастрофа. Та, това го чувам, това Mayday плюс... За кое беше това? Сирена. А искам още нещо да ви кажа. По време на наводненията в Сърбия и по време на тукашните наводнения имаше много самаряни. Значи сумати млади хора денонощно се грижиха за тези хора. Особено в Сърбия. Бог да ги благослови. Значи Червения кръст непрекъснато им носеха вода, храна, ги обгрижваха ранени. А и тука, още първия ден, дори след наводнението, дойдоха... Има скрити християни. ...хора с лопати, ринеха, као мърцотия и до ден днешен има такива хора. Е, това е самарянство. Наистина. Добре. Брат Тихомир един път от Камарци се връщахме за София, една кола беше закъсала, 10 автомобила беха спрели. Да им помогнат и ги изкарат. Ей, слава на Бог. Добре. Слава на Бога. Слава на Бога. Такива случаи ги казват. Брат Димитре, заповядай.